Глава 16. Върховният жрец на Белар беше величествено изглеждащ мъж, висок почти 7 фута. Имаше дълга сива брада и пламтящи очи, потънали дълбоко под рошавите черни вежди. Той пристигна от Валалорн една седмица след очевидно безкрайните преговори, в резултат на които се появи годежният договор. Свитата, която го придружаваше, се състоеше от 2 дузини войни с сурови лица, облечени в мечи кожи. Поклонници на мечката, отбеляза кисело барак пред Гарион и Силк, докато тримата стояха изправени върху стената на цитаделата и наблюдаваха жреца и хората му, които се изкачваха по пътя от пристанището, огрени от ясната пролетна светлина. Не съм споменавал нищо за войници. Отбеляза възмутен Гарион. Мисля, че сам е взел това решение, отговори Силк. Гродеко ме е да взема нещата в свои ръце. Чудя си дали ще му се понарави, ако го хвърля в тъмница, разгорещи се Гарион. Имам ли тъмница? Предполагам, че можем да импровизираме, засмя се Барак. Едно хубаво влажно мазе. Ще трябва да внесеш няколко плъха все пак. Островът е известен това, че се е отървал от тези гризачи. Подиграваш ми се, обвини Гарион приятеля си, който изчерви леко. Е, хайде сега, знаеш, че не бих го направил, Гарион, отговори Барак, като подърпваше брадата си. Бих искал да поговоря с Белгарат, преди да окова Гродек във вериги, предложи Силк. Политическите последствия могат да се окажат по-сериозни, отколкото ти се струва. Каквото и да правиш, не позволявай на Гродек да остави някой от хората си тук. Той се опитва да се установи на острова на ветровете от 20 години. Дори и Бранд не устоя на изкушенията. Бранд. Не е ли очевидно? Не мога да кажа, че Бранд е член на култа, но явно му симпатизира. Гарион беше шокиран и отвратен от това разкритие. Какво мислиш, че трябва да направя? Попита той. Не се опитвай да си играеш на политика с тези хора, отговори Барак. Гродек е тук да извърши официалната годежна церемония. Остави го да го направи. Все пак той ще се опита да говори с мен, ядосваше се Гарион. Ще се опита да ме накара да поведа войски срещу южните кралства, така че да може да покръсти рендите, толнедранците и нисаните в култа към Белар. Откъде знаеш това? Полюбопитства Силк. Предпочитам да не ти отговарям, измъкна се Гарион. Белгарат знае ли? Леля Полу му каза, кимна Гарион. Силк замислено гризеше ноктите си. Прави се на глупак. Каза накрая. Какво? Преструвай се на провинциален селендур, който няма никаква представа какво става. Гродек ще направи всичко възможно, за да останете насаме, така че да може да изтръгне от теб съгласие. Само се усмихвай и кимай глупаво и всеки път, когато направи предложение, изпращай да повикат Белгарат. Остави го да си мисли, че не можеш да вземаш решение сам. Това няма ли да ме направи да изглеждам като... Интересува ли те какво мисли той за теб? Всъщност не, предполагам, но... Това ще го побърка, изтъкна Барак с злорада усмивка. Ще си мисли, че си пълен идиот, лесен за манипулиране. Но ще осъзнае, че ако те иска, ще трябва да се бори с Белгарат, за да те получи. Още преди да си е тръгнал, ще го накараме да си скубе брадата от безсилие. Обърна се и се вгледа в Силк с задоволство. Да постъпим така с човек като Гродек е наистина ужасно. Силк се ухили. Не е ли така? Тримата стояха и се усмихваха един на друг, докато накрая избухнаха в бурен смях. Официалната годежна церемония се състоя на следващия ден. Имаше големи разправи и за това кой трябва пръв да влезе в залата на краля на Рива, но този проблем беше решен с предложението на Белгарат Гарион и Сенедра да влязат едновременно, хванати за ръка. В края на краищата всичко това е подготовка за сватбата, подчерта той. Трябва да започнем поне с подобие на приятелство. С приближаването на тържествения час Гарион ставаше все по-нервен. Неговата принцеса се мръщеше, откакто се случи инцидентът с самолета и той беше почти сигурен, че ще има неприятности. Но за негова изненада се недрасияеше, докато двамата изчакваха сами в един малък салон официалните гости се съберат в залата. Гарион се суетеше, разхождаше се напред-назад, оправяше дрехите си, а Сенедра седеше сдържано и спокойно, докато чакаше фанфарите да оповестят тяхното влизането им. Гарион. Принцесата първа наруши мълчанието. Да. Спомняш ли си времето, когато се къпехме заедно в гората на дрядите?
Не сме се къпали заедно, отговори той бързо, като се изчерви до корените на косата си. Е, почти. Тя се направи, че не забелязва срамежливостта му. Осъзнаваш ли, че леди Полугара ни е подтиквала един към друг през цялото време, докато пътувахме? Тя е знаела, всичко това ще се случи, нали? Да, призна Гарион. И така тя продължи да ни сближава, като се е надявала, че между нас може да се случи нещо. Гарион се замисли върху думите й. Вероятно си права, заключи той. Тя обича да подрежда живота на хората вместо тях. Сенедра въздъхна. Погледни само колко възможности сме пропуснали, каза тя с известно съжаление в гласа. Сенедра. Възкликна Гарион, потресен от намека й. Тя се изкикоти закачливо и въздъхна отново. Сега всичко ще бъде отекчително официално. И може би изобщо няма да е забавно. Гарион се изчерви. Както и да е, продължи тя. Спомняш ли си, че тогава, когато се къпахме заедно, те попитах дали искаш да ме целунеш? Гарион кимна, защото не смееше да се довери на гласа си. Знаеш ли, така и не получих онази целувка, рече тя дяволито, изправи се и прекоси малката стая, като вървеше право срещу него. Мисля, че бих искала да я получа сега. Тя сграбчи здраво реверите на жакета му с малките си ръце. Дължиш ми целувка, Белгарион, кралю на Рива, а то не дранките винаги си вземат онова, което им дължат. Погледът, който му хвърли, пръскаше опасен блясък. А навън фанфарите изсвириха продължително. Трябва да вървим, прошепна малко безнадеждно Гарион. Нека да чакат, измърмори тя, а ръцете й се плъзнаха около врата му. Гарион се опита да се измъкне с една бърза небрежна целувка, но неговата принцеса си беше наумила нещо друго. Малките й ръце бяха очудващо силни, а пръстите й се заровиха в косата му. Целувката беше дълга и коленете на Гарион започнаха да треперят. Ето, въздъхна Сенедра, когато го пусна. По-добре да вървим, предложи Гарион, когато фанфарите засвириха отново. Един момент. Разрошена ли ми е косата? Тя се завъртя, за да може той да я огледа. Не, отговори кралят. Всичко изглежда вред. Тя разтърси главата си неодобрително. Опитай се да го направиш по-добре следващия път, каза тя. Иначе ще започна да си мисля, че не ме приемаш с подобаваща сериозност. Никога няма да успея да те разбера, Сенедра. Знам, каза тя с мистериозна лека усмивка. После го погали нежно по бузата. И ще направя всичко възможно винаги да бъде така. Ще влизаме ли? Наистина не трябва да караме гостите да ни чакат. И аз това казах преди малко. Тогава бяхме заети, заяви тя твърдо с видимо безразличие. Един момент. Приглади внимателно косата си. Така е по-добре. Сега ми подай ръката си. Гарион протегна ръка и неговата принцеса положи своята в ръката му. Тогава той отвори вратата при третото изсвирване на фанфарите. Когато влязоха, през залата премина развълнуван шепот. След разговора с Сенедра Гарион пристъпваше бавно, а изражението му беше сериозно и величествено. Не бъди чак толкова сериозен, прошепна тя. Усмихни се малко и кимай от време на време. Така се прави. Щом казваш, отговори той. Наистина не разбирам много от тези неща. Ще се справиш, увери го тя. Като се усмихваше и кимаше на събралата се тълпа от хора, кралската двойка се отправи през залата към стола на принцесата, който беше поставен в предната част. Гарион задържа стола, докато принцесата седне, след това се поклони, мина по подиума и отиде до трона си. Както винаги, когато той сядаше, и този път златното кълбо на Алдор заблестя. Този път обаче светлината, която излъчваше, имаше блед розов оттенък. Официалната годежна церемония започна с напевна молитва, произнесена с оглушителен глас от върховния жрец на Белар. Гродек се възползва напълно от драматичния момент. Отекчителен стар Бърборко, нали? Измърмори Белгарат от обичайното си място вдясно от престола. Какво правихте двамата с Сенедра вътре? Попита Лейлапол. Нищо, отвърна Гарион, като се изчерви гневно. Наистина ли? И ви отне толкова време? Колко необичайно. Гродек беше започнал да чете първите клаузи от годежния договор. За Гарион те звучаха като пълни безсмислици. На всяка точка Гродек спираше и поглеждаше строго към владетеля на Запада. Съгласен ли е негово величество, Белгарион, крал на Рива, с това? Питаше всеки път настоятелно.
Да, съгласен съм, отговаряше Гарион. Съгласна ли е нейно величество Сенедра, принцеса на Толнедранската империя, с това? Питаше Гродек. Да, съгласна съм, отговаряше с ясен глас Сенедра. Погаждате ли си вие двамата? Попита Белгарат, като пренебрегна провлачения глас на свещеника. Кой знае? Въздъхна Гарион безпомощно. Никога не мога да кажа какво ще направи тя в следващата минута. Така трябва да бъде, намеси се Леля Пол. Предполагам, че не смяташ за необходимо да ми обясниш какво искаш да кажеш. Не, скъпи, отговори тя с усмивка, мистериозна почти колкото тази на Сенедра. Не съм на същото мнение, измърмори той. Гарион си мислеше за прекалено откритата покана на Сенедра да я прегърне. Докато слушаше безкрайното четене на документа, който фиксираше останалата част от живота му, и колкото повече мислеше за това, толкова по-привлекателна му се струваше идеята за малко нежност. Надяваше се, че принцесата ще остане след церемонията и ще могат да отидат да го обсъдят някъде насаме. След пищната благословия на Гродек обаче Сенедра беше моментално заобиколена от по-младите момичета от двореца и се измъкна с тях, за да отпразнуват заедно щастливия повод. От хихикането и закачливите погледи, които те хвърляха към него, той заключи, че разговорът по време на приятелското им събиране ще бъде открит, вероятно непристоен, и колкото по-малко знаеше, толкова по-добре беше. Както бяха предсказали Силк и Барак, върховният жрец на Белар няколко пъти се опита да поговори с Гарион насаме. Но всеки път Гарион изиграваше ролята на наивник и веднага извикваше Белгарат. На следващия ден Гродек напусна острова с цялата си свита. Сякаш за да придаде завършеност на обидното си поведение, Гарион настоя двамата с Белгарат да изпратят бесения жрец до кораба му, за да се убедят, че нито един от поклонниците на мечката не е останал случайно на острова на ветровете. Чия беше идеята за всичко това? Попита Белгарат, докато се изкачваха с Гарион по стълбите към цитаделата. Двамата с сил го измислихме, отговори Гарион самодоволно. Трябваше да се досетя. Мисля, че всичко мина твърде добре, поздрави се Гарион. Създаде си един опасен враг, осъзнаваш ли това? Мисля, че можем да се справим с него. Много често употребяваш това ние, Гарион, каза Белгарат с неодобрение в гласа. Всички сме замесени в това, не е ли така, дядо? Белгарат го погледна безпомощно за момент, после избухна в смях. В дните след заминаването на Гродек имаше малко поводи за смях. След като приключиха официалните церемонии, алорнските крале, крал Фулрах, няколко съветници и генерали се заловиха за работа. Говореха за война. Последните новини, които имам от Ктхол Мургос, показват, Етаурургас се готви да придвижи южните мурги от Ракхага веднага след като времето на източния бряг позволи, информира ги крал Родар. Ами на драките? Попита крал Анхек. Като че ли се мобилизират, но с тях никога не можеш да си сигурен. Те играят своя собствена игра, така че ще са необходими много гролими, за да ги използват. Тулите изпълняват само заповеди. Тулите не интересуват никого, отбеляза Бранд. Ключът към цялата ситуация е в това колко малореани ще излязат срещу нас на бойното поле. Те живеят в област, която се намира в Тулзелик, съобщи Родар. Но те също чакат подходящо време, за да излязат в източното море. Крал Анхек се намръщи замислено. Малореаните са лоши мореплаватели, разсъждаваше той. Те нямат да тръгнат, преди да настъпи лятото и ще се движат по северния бряг по целия път до Тулзелик. Трябва да вкараме флота в източното море, колкото е възможно по-скоро. Ако потопим достатъчно от корабите им и удавим достатъчно от моряците им, може би ще успеем да предотвратим включването им във войната. Мисля, че трябва да проникнем с сила в Гарок на Драк. Влезем ли веднъж в горите, моите хора ще могат да построят кораби. Ще тръгнем надолу по река Кордо и ще излезем в източно море. Планът ви има добри страни, ваше величество, одобри Мандор Ален, след като проучи огромната карта, закачена на стената. Надраките са най-малобройни и най-отдалечени от ордите на Южен Ктхол Мургос. Крал Родар разтърси решително глава. Знам, че искаш да се добереш до морето колкото може по-скоро, Анхек, възрази той, но ти ме ангажираш с похода в Надракската гора. Нуждая се от открито поле, за да придвижа войската.
Ако нападнем тулите, можем директно да продължим към горното течение на река Мардо и оттам ти ще се отправиш безпрепятствено към морето. В Мишра както няма чак толкова много дървета, запротестира Анхек. Защо тогава трябва да се строят кораби от зелен дървен материал, ако не е необходимо? Попита Родар. Защо да не се движим нагоре по Алдор и след това да прекосим направо? Искаш хората ми да пренесат корабите нагоре по източния склон. Родар, бъди сериозен. Имаме инженери, Анхек. Те могат да измислят начини за изкачване на корабите до върха. Гарион не желаеше да натрапва неопитността си, но въпросът дойде, преди да го беше обмислил. Решихме ли къде ще бъде решителната битка? Попита той. За коя заключителна битка става въпрос, Гарион? Попита учтиво Родар. Когато ще се сблъскаме лице в лице с тях, както във Волмимбре. Няма да има Волмимбре в тази война, каза Муанхек. Особено ако не можем да го избегнем. Волмимбре беше грешка, Гарион, каза Белгарат тихо. Всички го знаем, но тогава не можеше да се направи нищо друго. Ние спечелихме, нали? Това беше чист късмет и не можеш да планираш военен поход с надеждата, че ти ще си щастливецът. Никой не желаеше битката във Волмимбре, нито ние, нито Калторак, но нямахме избор в онази ситуация. Трябваше да започнем боя преди да е пристигнала втората ангаракска колона. Калторак държеше южните морги и източните малореи в резерва близо до Ракхага и те започнаха да се придвижват, когато той се обърна на запад след обсадата на крепостта. Ако имаха възможност да обединят силите си с Калторак, в целия запад нямаше да има достатъчно мъже, които да им се противопоставят. Така че трябваше да се бием. Волмимбре беше най-нежеланото сражение. Защо Калторак не изчака, докато дойдат те? Попита Гарион. Не можеш да спреш армия на вражеска територия, крал Белгарион, обясни полковник Брендик. Трябва да продължиш да се движиш, иначе местното население унищожава всичката храна и избива хората ти през нощта. Така можеш да загубиш половината от армията си. Едва ли Калторак е имал по-голямо желание от нас да влиза в битка при Волмимбре, продължи Белгарат. Колоната от Ракхага беше застигната от пролетна виелица в планините и затъна за няколко седмици. Накрая те трябваше да се върнат и Торак беше принуден да се бие при Волмимбре без достатъчно хора, а никой, който има разум в главата си, не би влязъл в битка при тези обстоятелства. Силите ти трябва да бъдат поне с една четвърт повече от тези на противника, съгласи се Мандор Ален, в противен случай изходът от битката е под съмнение. С една трета, поправи го Барак с боботещ глас. Дори два пъти повече от тези на врага, ако искаш да си сигурен в победата. Значи това, което ще направим, е да се разположим по цялата източната половина на континента и да водим поредица от малки битки? Попита Гарион скептично. Може да ни отнеме години, десетилетия. Може да продължи цял век. Ако се налага, отвърна му Белгарад директно. Какво очакваш, Гарион? Кратка малка езда под слънчевите лъчи, приятна и лесна битка и след това обратно у дома, преди да е дошла зимата? Страхувам се, че няма да е точно така. По-добре свиквай да носиш доспехи и меч, защото вероятно така ще прекараш останалата част на живота си. Изглежда, това ще бъде много дълга война. Илюзиите на Гарион се сгромолясаха. Вратата на заседателната стая се отвори и най-малкият син на Бранд, Олбан, влезе и заговори с баща си. Времето се беше развалило и островът се тресеше от пролетна буря. Сивата риванска пелерина на Олбан беше прогизнала, когато той влезе. Поразен от перспективата да води военни походи на изток година след година, Гарион се вторачи разсеяно в лаквата, образувана около краката на Олбан, докато младият мъж разговаряше тихо с Бранд. Тогава, съвсем случайно, той вдигна поглед към подгъва на пелерината на Олбан. Левият ъгъл сякаш беше скъсан и едно парче плат липсваше от наметалото. Гарион се вгледа в издайническата дреха, без да си дава сметка какво всъщност вижда. После изведнъж му стана студено. С леко трепване той отмести погледа си от подгава и се вторачи в лицето на Олбан. По всяка вероятност най-малкият син на Бранд беше на годините на Гарион, беше малко по-нисък, но по-мускулест. Косата му беше светло-руса и младото му лице беше сдържано, с характерната риванска сериозност. Сякаш се опитваше да избегне погледа на Гарион, но това беше единственият признак за нервността му. Веднъж все пак той се вгледа, без да иска, в младия крал и потръпна леко.
вината изплува ясно в погледа му. Гарьон разпозна мъжа, който се беше опитал да го убие. Конференцията продължи, но Гарьон не чу нищо повече. Какво трябваше да направи? Сам ли беше действал Олбан или имаше и други замесени? Дали самият Брант не участва в заговора? Беше толкова трудно да разбереш какво мисли един риванец. Той се беше доверил на Брант, но връзката на пазителя с култа на мечката поставяше под съмнение неговата лоялност. Възможно ли е Гродек да стои зад всичко това? Или може би някой Гролин? Гарьон си спомни графа на Ярвик, който беше подкупен от Ашарак и който вдигна въстание във Валалорн. Дали Олбан не беше попаднал под магията на кърваво-червеното злато на Ангарак, като Ярвик? Но Рива беше остров, единственото място на света, където гролимите не биха стъпили някога. Гарьон отхвърли възможността младежът да е подкупен. На първо място, това не беше типично за риванците. Второ, Олбан едва ли имаше някаква възможност да се свържи с Гролим. Разбира се, Леодорин трябваше да остане настрана от това. Младият асторианец с луда глава не беше способен на дискретност, която ситуацията изискваше. Леодорин би протегнал ръка към меча си и всичко щеше да се провали. Когато в късния следобед съвещанието за деня свърши, Гарьон отиде да търси Олбан. Не взе стража със себе си, но носеше меча си. Съвсем случайно в един мрачен коридор, не много по-различен от този, в който беше нападнат, младият крал срещна най-после сина на Брант. Олбан вървеше в едната посока по коридора, а Гарьон в противоположната. Лицето на Олбан пребледня леко, когато видя краля, който се приближаваше към него. Поклони се дълбоко, сякаш за да скрие лицето си. Гарьон кимна, все едно възнамеряваше да продължи, без да го заговори, но след като двамата се разминаха, се обърна. Олбан, каза той тихо. Синът на Брант се извърна, а по лицето му се четеше ужас. Забелязах, че ъгълът на пелерината ти е скъсен, каза Гарьон с почти неутрален тон. Това може да ти е от полза, когато я занесеш на поправка. Извади парчето и го подаде на пребледнелия млад риванец. Олбан се вторачи в него с широко отворени очи. И като стана дума, продължи Гарьон, може да вземеш и това. Мисля, че си го изпуснал някъде. Гарьон бръкна отново под мантията си и извади камата с счупения връх. Олбан започна да трепери силно и изведнъж падна на колене. Моля ви, ваше величество, позволете ми да се самоубия. Ако баща ми разбере какво съм направил, сърцето му ще се пръсне. Защо се опита да ме убиеш, Олбан? Попита Гарьон. От любов към баща си, призна синът на Брант и от очите му потекоха сълзи. Той беше господар в Рива, докато не дойдохте вие. Вашето пристигане го опозори. Не можах да понеса това. Моля ви, ваше величество, не ми налагайте смъртно наказание като обикновен престъпник. Дайте ми камата и ще я забия право в сърцето си. Спестете на баща ми това последно унижение. Не говори глупости, каза му Гарьон, стани. Изглеждаш глупаво така, коленичил на земята. Ваше величество, започна да протестира Олбан. Замълчи, рече Гарьон с раздразнение в гласа. Остави ме да помисля за момент. В замъгленото му съзнание започна да се оформя идея. Добре, каза той накрая. Ето какво ще направим сега. Ще вземеш този нож и това парче вълнен плат, ще ги занесе до пристанището и ще ги хвърлиш в морето и ще продължиш живота си, сякаш това никога не се е случвало. Но, ваше величество, не съм свършил. Нито ти, нито аз ще говорим някога за това отново. Не искам истерични публични признания и абсолютно ти забранявам да слагаш край на живота си. Разбрали ме, Олбан? Младият мъж кимна безмълвно. Твърде много се нуждая от помощта на баща ти, за да позволя това да излезе наяве или той да полудее от мъка. Вземи това и изчезвай от погледа ми. Пъхна ножа и вълненото парче плат в ръцете на Олбан. Изведнъж се разгневи ужасно. Седмиците, през които се оглеждаше нервно, се оказаха абсолютно пропилени. И още нещо, Олбан, добави той, когато съсипаният млад риванец се обърна и се отправи към вратата. Не хвърляй повече ножове по мен. Ако искаш да се биеш, уведоми ме. Ще отидем на някое осамотено място и ще се нарежем на парчета, ако това искаш. Олбан избяга от стаята, като хлипаше. Много добре се справи, Белгарьон, похвали го сухият глас. О, я млъквай! Спа много леко тази нощ. Изпитваше леко съмнение за начина, по който постъпи с Олбан.
но като цяло беше доволен от решението, което беше взел. Постъпката на Олбан не беше нищо повече от импулсивен опит да заличи това, което смяташе за унижение на баща си. Нямаше никакъв заговор. Възможно беше Олбан да се почувства обиден от великодушния жест на Гарион, но поне нямаше хвърля повече камъни в гърба на своя крал. Това, което разстрои съня на Гарион по време на неспокойната нощ, беше мрачна преценка на Белгарад за войната, в която се впускаха. Заспа скоро, след като се съмна и се събуди от ужасен кошмар, целият облян в студена пот. Видя се стар и изтощен, повел една окаяна малка армия от парцаливи посивели мъже в битка, която не можеха да спечелят. Разбира се, има и алтернатива, в случай че си преодолял раздразнението си от това да слушаш какво ти говоря, каза гласът в ума му, когато Гарион се изправи стреснат в леглото си. Какво? Отвърна гласно Гарион. А, това ли? Съжалявам, че ти отвърнах по този начин. Просто бях ядосен. В много неща ти приличаш на Белгарад, забележително много приличаш на него. Тази избухливост изглежда и наследствена. Предполагам, че естествено, допусна Гарион. Ти каза, че има и друга възможност. Друга възможност за какво? За тази война, от която имаш кошмари. Облечи се, искам да ти покажа нещо. Гарион се измъкна от леглото и бързо навлече дрехите си. Къде отиваме? Попита той отново на глас. Не е далече. Стаята, към която го насочи другото му чувство, беше пуста и като че ли не я използваха често. Книгите и свитъците на старите ръкописи, подредени на лавиците по стените, бяха покрити с прах, а ъглите бяха драпирани от паяжини. Свещта на Гарион хвърляше мержелеещи сенки, които сякаш танцуваха по стените. На най-горната лавица, каза му гласът. Ръкописът, увид жълтлен. Свали го. Гарион се качи на един стол и свали ръкописа. Какво е това? Попита той. Кодексът на Мрин. Махни обвивката и започни да го развиваш. Ще ти кажа кога да спреш. Отне му известно време, докато схване как да разгъва долната част на ръкописа с едната ръка, а с другата да навива горния край. Ето. Каза гласът. Това е пасажът. Прочети го. Гарион се опита да разчете думите. Ръкописът беше покрит с паяжини, пък и той не се справяше добре с четенето все още. Това няма никакъв смисъл, оплака се той. Мъжът, който го е написал, беше луд, извини се гласът. Освен това беше малоумен. Но той беше единственият, когато можех да използвам. Опитай отново. Гарион зачете на глас. Ще дойде момент, в който ще се наложи да се преодолее това, което трябва да стане, и това, което не трябва да стане. Ще се срещнат и в тази среща ще бъде решено всичко, което вече се е случило, и всичко, което ще се случи. Тогава детето на светлината и детето на мрака ще се срещнат лице в лице в разбития гроб, а звездите ще потръпнат от ужас и ще изгаснат. Гарион четеше провлачено. Все още звучи безсмислено, отбеляза той. Малко е неясно, призна гласът. Както ти казах, мъжът, който го написа, беше луд. Това са мои мисли, но той използва собствените си думи, за да ги изрази. Кое е детето на светлината? Попита Гарион. Ти, поне за сега. Това се променя. Аз. Разбира се. Тогава кое е детето на мрака, с което трябва да се срещна? Торак. Торак. Мислех, че е очевидно. Веднъж ти казах за двете възможни съдби, които накрая се събират заедно. Ти и Торак, детето на светлината и детето на мрака, олицетворявате тези две съдби. Но Торак спи. Вече не. Когато за пръв път постави ръката си на кълбото, докосването обозначи неговото събуждане. Сега той е в полусънно състояние и ръката му търси опи поддръжката на Чрек Горо, неговия черен меч. На Гарион му стана студено. Да не би да се опитваш да ми кажеш, че трябва да се бие с Торак? Сам? Това ще се случи, Белгарион. Самата вселена върви към това. Ако искаш, можеш да събереш армия, но твоята армия или тази на Торак няма да променят нищо. Както казва кодексът, всичко ще бъде решено, когато двамата се срещнете накрая. Тогава ще бъдете лице в лице и сами. Това имах предвид, когато споменах за алтернатива. Опитваш се да ми кажеш, че трябва да тръгна да го търся сам и след като го открия, да се бия с него? Попита Гарион невярващо. Нещо такова. Няма да го направя. От теб зависи. Гарион се замисли.
Ако взема армия, ще предизвикам смъртта на много хора и в края на краищата това няма да има никакво значение. Никакво. Накрая ще бъдете двамата, ти, Торак, Чрекгоро и мечът на краля на Рива. Имам ли въобще някакъв избор? Никакъв. Сам ли трябва да отида? Попита Гарьон печално. Не е казано точно така. Мога ли взема един-двама души с мен? Това е твое решение, Белгарьон. Само не забравяй да си вземеш меча. През останалата част от деня Гарьон размишляваше върху това. При вечер изборът беше направен. Когато мракът се спусна над сивия град на Рива, той изпрати да повикат Белгарат и Силк. Знаеше, че магьосникът има проблеми, но нямаше друг, на когото можеше да разчита. Въпреки че силата му беше отслабена, мъдростта на Белгарат караше Гарьон да потърси неговия съвет, преди да вземе решение. А Силк беше просто неизбежна необходимост. Гарьон беше убеден, че собственият му увеличаващ се талант за магьосничество може да им помогне при всякакви затруднения, ако Белгарат не успее да помогне, а пък Силк вероятно ще намери начини да избегнат по-голямата част от сериозните сблъсъци. Гарьон беше уверен, че тримата ще могат да се справят с всичко, което се появи, докато намерят Торак. Не искаше да мисли какво може да се случи след това. Когато двамата пристигнаха, младият крал се взираше през прозореца с отнесен поглед. Викал си ни. Попита Силк. Трябва да пътувам, отговори Гарьон с едва доловим глас. Какво те притеснява? Каза Белгарат. Изглеждаш разстроен. Току-що открих какво се очаква от мен да направя, дядо. Кой ти каза? Той ми каза. Белгарат сви устни. Може би е избързал. Аз бих изчакал още малко, но допускам, че той знае какво прави. За кого говорим? Попита Силк. Гарьон има периодичен посетител, отговори старият мъж. Твърде специален посетител. Това е извънредно неясен отговор, стари приятелю. Сигурен ли си, че искаш да знаеш? Да, отговори Силк. Мисля, че искам. Предчувствам, че ще бъда замесен в това. Наясно ли си с пророчеството? Естествено. Оказва се, че пророчеството е нещо повече от едно становище за неизбежното бъдеще. Изглежда, че може да се намесва в събитията от време на време. Понякога то говори с Гарьон. Силк присви очи и се замисли върху това. Добре, каза той накрая. Не изглеждаш изненаден. Дребният мъж с лице на мишка се усмихна. Белгарат, нищо вече не ме изненадва, когато става дума за това. Белгарат се обърна отново към Гарьон. Какво точно ти каза? Показа ми кодекса на Мрин. Чели си го някога? От край до край, отпред и отзад, дори от дясно наляво няколко пъти. Коя част ти показа? Тази за срещата на детето на светлината с детето на мрака. Страхувах се, че ще е точно тази част, въздъхна Белгарат. Обясни ли ти нещо? Гарьон кимна мълчаливо. Добре. Рече старият мъж с проницателен поглед. Сега знаеш най-лошото. Какво смяташ да правиш? Той ми даде няколко възможности, поясни Гарьон. Мога да изчакам, докато съберем армия, после можем да тръгнем и да се бием с ангараките векове наред. Това е едната възможност, нали така? Белгарат кимна. Естествено, войната ще вземе милиони човешки жертви за нищо. Така е, нали? Старият мъж отново кимна. Гарьон пое дълбок дъх. Или? Продължи той, мога да тръгна сам и да намеря Торак, където и да е той, и да се опитам да го убия. Силк подсвирна и очите му се разшириха. Той каза, че не е задължително да тръгна сам, добави с надежда в гласа Гарьон. Попитах го за това. Благодаря, отвърна Белгарат сухо. Силк се отпусна на близкия стол, като търкаше замислено острия си нос. Той се вгледа в Белгарат. Знаеш, че Полгара ще ни удере сантиметър по сантиметър, ако го пуснем да тръгне сам, нали? Белгарат изсумтя. Къде каза, че е Торак? В Ктхолми Шрак, в Малореа. Никога не съм бил там. Аз съм бил няколко пъти. Не е много привлекателно място. Може времето да го е подобрило. Това не е много сигурно. Силк свира мене. Може би трябва да отидем с него, за да му показваме пътя и други такива неща. И без това трябва да напусна Рива. Започнаха да се разчуват някои неприятни слухове за мен. Сега е най-подходящото време от годината за пътуване, отбеляза Белгарат, като погледна Гарьон с лукав поглед.
Гарьон се почувства по-добре. Разбра от закачливия им тон, че бяха решили вече. Нямаше да търси Торак сам. Това му бе достатъчно за момента, после щеше да има достатъчно време се притеснява за останалото. Добре, каза той. Какво ще правим? Ще се измъкнем от Рива много тихо, отговори Белгарат. Няма да спечелим нищо, ако се впуснем в дълга дискусия за това с Лелят и Пол. Мъдростта на годините, съгласи се Силк. Кога тръгваме? Зорките му очи блестяха. Колкото по-бързо, толкова по-добре, свираме не Белгарат, имате ли някакви планове за довечера? Нищо, което да не мога да отменя. Добре тогава. Ще изчакаме, докато всички си легнат, ще вземем оръжието на Гарьон и ще тръгнем. По кой път ще поемем? Попита Гарьон. Първо през Сендария, отговори Белгарат. След това през Драсния до Гарок на Драк. После на север от архипелага, който води до Малория. Дълъг е пътят до Ктхолм и Шрак и до гроба Еднуокия бог. А после? После, Гарьон, ще приключим с това веднъж завинаги. Трета част, Драсния, глава 17, скъпа Лелю Пол, започваше бележката на Гарьон, знам, че това ще те ядоса, но няма друг начин. Видях кодекса на Мрин и сега знам какво трябва да направя. Про. Той спря за момент и се намръщи. Как се пише думата пророчество? Белгарат му я произнесе по букви. Не се задълбочавай чак толкова, Гарьон, посъветва го старият мъж. Нищо, от това което ще й кажеш, няма да я направи щастлива, така че давай по същество. Не мислиш ли, че трябва да обясня защо правим това? Измъчваше се Гарьон. Тя е чела кодекса, Гарьон, отговори Белгарат. Ще разбере и без твоето обяснение. Трябва да оставя бележка и за Синедра, сети се Гарьон. Полгара би могла да й каже това, което трябва да знае, успокои го Белгарат. Имаме да вършим работа, така че не можем да си позволим да прекараме цялата нощ в писане на писма. Никога преди не съм писал писмо. Отбеляза Гарьон. Не е чак толкова лесно, колкото изглежда. Кажи това, което трябва да кажеш, и спри, препоръча му магьосникът. Не се престаравай. Вратата се отвори и Силк се появи отново. Беше облечен в безлични дрехи, които носеше винаги, когато беше на път. Държеше в ръце два вързопа. Мисля, че тези са подходящи, каза той, като подаде един от вързопите на Белгарат, а другия на Гарьон. Взели парите? Попита го старият мъж. Взех малко назаем от Барак. Изненадващо, отвърна Белгарат. Барак не се слави с щедростта си. Не съм му казал, че ги вземам назаем, намигна дребния мъж. Помислих си, че ще спестя време, ако не изпадам в дълги обяснения. Една от веждите на Белгарат се вдигна рязко. Ние бързаме, нали? Попита Силк с невинно изражение. А Барак може да стане досаден, щом става въпрос за пари. Спести ми извиненията си, каза му Белгарат и се обърна отново към Гарьон. Свърши ли вече с това? Какво мислиш? Попита Гарьон, като му подаде бележката. Старият мъж я погледна. Много добре. Сега я подпиши и ще я сложим на такова място, където утре лесно ще бъде намерена. Късно утре, предложи Силк. Бих искал да бъда извън обсега на Полгара, когато разбере, че сме заминали. Гарьон подписа бележката, сгъна я и отгоре написа, за Лейди Полгара. Ще я оставим на престола, рече Белгарат. Хайде да се преоблечем и да вземем меча. Мечът не е ли прекалено голям? Попита Силк, след като Гарьон и Белгарат се бяха преоблекли. В едно от преддверията има ножница за него, Белгарат отвори вратата внимателно и надникна в тихия коридор. Трябва да го носи окачен на ремък на гърба си. Светлината ще бъде малко издайническа, каза Силк. Ще покрием кълбото, отвърна Белгарат. Да вървим. Тримата излязоха в слабо осветения коридор и се запромъкваха към тронната зала в среднощния покой. Един сънлив прислужник, който отиваше към кухнята, почти ги изненада, и една празна стая им послужи като временно укритие, докато той отмине. Заключена ли е? Прошепна Силк, когато стигнаха залата на краля на Рива. Гарьон сграбчи голямата дръжка и я завъртя. Трепна, когато ключалката щракна шумно в среднощния покой. Дръпна силно, вратата скръцна и се отвори. Хубаво е да си имаш някой, който да се погрижи за това, измърмори Силк. Кълбото на Алдор засия веднага, щом тримата влязоха в залата.
Изглежда, че те разпозна, каза Силк. Когато Гарион свали меча, кълбото започна да блести, като изпълваше залата на краля на Рива с тъмно-синьото си сияние. Гарион се огледа наоколо нервно, притеснен, че ако някой минава наблизо, може да види светлината и да дойде да провери какво става. Престани! Заповяда кралят на кълбото, а в гласа му прозвуча раздразнение. С уплашен проблясък сиянието на кълбото намаля и се превърна в слаба вибрираща светлина, победоносната песен на кълбото се сниши до тихоте на никане. Белгарат се вгледа очудено във внука си, но не каза нищо. Поведе ги към преддверието и взе дългата обикновена ножница от кутията, която висеше на стената. Коланът, прикрепен към ножницата, беше доста износен. Старият мъж го намали, за да стане по мярка на Гарион, прекара го през дясното рамо на младия мъж и надолу по гръдния му кош, така, че ножницата, закачена на две места за колана, преминаваше диагонално през гърба на владетеля на запада. В кутията имаше и нещо като плетена тръба, която приличаше на широк чорап. Сложи това върху дръжката, нареди Белгарат. Гарион покри дръжката на големия меч с чорапа, после хвана острието и внимателно вмъкна върха в горния край на ножницата. Беше странно, но нито Силк, нито Белгарат му предложиха помощта си. И тримата знаеха причината за това. Мечът се прибра в ножницата и олекна, сякаш нямаше тегло, не беше чак толкова неудобен за носене. Напречната част на дръжката обаче стърчеше над главата на Гарион и го удряше, когато вървеше по-бързо. Не е правен, за да се носи, каза му Белгарат. Ще трябва да импровизираме. Още веднъж тримата минаха по слабо осветените коридори на заспалия дворец и се измъкнаха през странична врата. Силк се промъкна напред, движеше се тихо като котка и вървеше в сенките. Белгарат и Гарион изчакаха. Един отворен прозорец, висок около 20 фута, гледаше към кралската градина. Докато стояха под него, се появи слаба светлина. Гласът, който им проговори, беше тих. Задача. Попита момчето. Да, отговори Гарион, без да се замисли. Всичко е наред. Отивай да спиш. Белгарион, каза детето с странно задоволство. Довиждане. Добави то с изпълнен скупнеж глас и изчезна. Да се надяваме, че няма да отиде направо при Полгара, измърмори Белгарат. Мисля, че можем да му се доверим, дядо. Той знае, че заминаваме и искаше просто да ни каже довиждане. Би ли могъл да ни обясниш как разбра това? Не знам, Гарион свира мене. Просто го разбрах. Силк свирна от вратата на кралската градина и Гарион и Белгарат го последваха по тихите улици на града. Беше все още ранна пролет и нощта беше хладна, но не и студена. Във въздуха над града се носеше благоухание, което идваше от високите ливади в планините за река Рива и се смесваше с миризмата на торф и солени водорасли от морето. Звездите отгоре бяха ярки и току-що изгрялата луна, която изглеждаше огромна, ниско над хоризонта огряваше една блестяща, златна пътека през морето на ветровете. Гарион почувства онова вълнение, което изпитваше винаги, когато тръгваше на някъде през нощта. Твърде дълго го бяха държали като в клетка, всяка стъпка, която все повече го отдалечаваше от отекчителните срещи и церемонии, го изпълваше с опияняващо предчувствие. Прекрасно е отново да си на път, измърмори Белгарат сякаш прочел мислите му. Винаги ли е така? Прошепна в отговор Гарион. Имам предвид след всичките тези години, през които си го правил. Винаги, отговори Белгарат. Защо мислиш, че предпочитам живота на скитник? Продължиха надолу по тъмните улици до портата на града през една малка врата и излязоха на пристаните, които се очертаваха ясно на фона на набраздената от лунна светлина вода. Капитан Грелдик беше леко пиян, когато стигнаха до кораба му. Странстващият моряк беше изкарал благополучно зимата пристанището на Рива, което му даваше сигурност. Корабът беше изтеглен на брега, дъното му беше остъргано, а пукнатините бяха запушени. Мачтата, която скърцаше доста обезпокоително по време на плаването от Сендария, беше подсилена и снабдена с нови корабни платна. От тогава Грелдик и екипажът прекарваха по-голямата част от времето си в Голяй. Последиците от тримесечния разгулен живот проличаха по лицето му, когато го събудиха. Погледът му беше замъглен, а под очите му имаше тъмни турбички. Брадясалото му лице изглеждаше подпухнало и нездраво. Може би утре, изсумтя той, когато Белгарат му каза, трябва спешно да напуснат острова. Или в други ден.
Мисля, в други ден ще е по-добре. Белгарак заговори с по-твърд тон. По всяка вероятност, моряците ми няма да могат да се оправят с греблата, отбеляза Грелдик. Ще повръщат по цялата палуба, а за да се оправи такава бъркотия, е нужна цяла седмица. Белгарад даде на Грелдик ултиматум и той бавно се измъкна от разбърканото си легло. Заклатушка се към помещенията на екипажа, като спираше за кратко, за да повърне през перилата на палубата. После слезе в предния трюм и с ритници и ругатни разбуди хората си. Няколко часа по-късно, когато корабът на Грелдик напусна тихо пристанището и се сблъска с морските вълни, луната се беше издигнала високо, а до пукването на зората оставаше съвсем малко време. Въпреки че ветровете не бяха благоприятни, след два дни Грелдик остави Гарион, Силки Белгарат на един пустеещ бряг на север от устието на река Селин, по северо-западното крайбрежие на Сендария. Не знам дали ще бързам така, за да се върна в Рива, каза Белгарат на Грелдик, когато слезе от малката лодка на пясъка на брега. Той подаде на брадатия черек малка кесия с дрънчащи монети. Сигурен съм, че ти и екипажът ти ще намерите някъде малко развлечения. В Камара винаги приятно по това време на годината, каза замислено Грелдик, като подхвърляше кесията в ръка. Познавам една млада вдовица там, която винаги е настроена приятелски. Трябва да я посетиш, предложи Белгарат. Нямало те е толкова дълго време, така че тя сигурно се е чувствала ужасно самотна без теб. Може би ще отида, каза Грелдик и очите му изведнъж светнаха. Приятно пътуване. Той даде знак на един от хората си и те започнаха да гребат към кораба, който беше закотвен на няколко стотин ярда от брега. За какво беше всичко това? Попита Гарион. Искам да мине малко време, преди Полгара да се добере до Грелдик, отговори старият мъж. Не ми се ще да започне да ни преследва. Той се огледа. Я да видим дали ще намерим някой с лодка, да ни откара нагоре по реката до Селин. Би трябвало там да можем да си купим коне и провизии. Един рибар, който веднага разбра, че обръщането на ферибота ще му донесе по-сигурна печалба, отколкото да опитва късмета си по бреговете на северо-западното крайбрежие, се съгласи да ги откара нагоре по реката. При залез слънце пристигнаха в град Селин. Прекараха нощта в една уютна странноприемница и на следващата сутрин отидоха на централното тържище. Силко реди купуването на коне, като се пазареше за всяко пени и го правеше по-скоро по навик, отколкото поради истинска необходимост, помисли си Гарион. После купиха и запаси за пътуването. В ранна утрин вече яздеха по пътя към Дайрин, който се намираше на около 40 левги. По полетата на северна Сендария беше започнала да никне онази първа зелена трева, която лежеше върху влажната земя като нефритова мъгла и предизвестяваше приближаването на пролетта. Няколко пухкави облачета подскачаха по синьото небе и въпреки че вятърът беше силен, слънцето стопляше въздуха. Пътят се ширеше пред тях, през зелените полета и макар че мисията им беше сериозна, на Гарион му се прииска да крещи от щастие. След още два дни стигнаха до Дайрин. Искаш ли да вземем кораб от тук? Обърна се Силк към Белгарат, докато се изкачваха нагоре по хълма, по който бяха минали с три пълни сряпа каруци преди толкова много месеци. Можем да бъдем в Кото за по-малко от седмица. Белгарат почеса брадата си, като се вгледа в простора над залива на Черек, който изкреше под лъчите на следобедното слънце. Не мисля така, реши той. Посочи няколко черекски бойни лодки, които патрулираха извън териториалните води на Сендария. Череките винаги патрулират тук, поясни Силк. Възможно е това да няма нищо общо с нас. Полгара е много упорита, каза Белгарат. Тя самата не може да напусне Рива, докато се случват толкова много важни неща, но може да изпрати хора да ни търсят. По-добре да избягваме всички възможни неприятности. Ще вървим по северното крайбрежие и след това ще продължим през мочурищата до Боктор. Силк го изгледа с дълбоко отвращение. Ще ни трябва много повече време. Ние не бързаме чак толкова, отбеляза Белгарат любезно. Алорните са започнали да събират армиите си, но все още не са готови, нужно е малко време и за арендите, за да се отправят всички в една посока. Това какво общо има с нас? Попита Силк. Имам планове за тези армии и бих искал да започнат да се придвижват, преди да пресечем Гарок на Драк, ако е възможно, и разбира се, преди да стигнем Малореа.
Можем да си позволим да загубим малко време, за да избегнем и всички неприятности с хората, които Полугара е изпратила след нас. И така, те заобиколиха Дайрин и поеха по широкия каменист път, криволичещ между скалите, където вълните се блъскаха, разбиваха и пенеха. Планините на източна Сендария се простираха по този внушителен бряг до залива на Черек и пътят, който се извиваше нагоре и се спускаше рязко надолу, не беше никак добър. Силк мърмореше на всяка миля от пътя. Гарион обаче се притесняваше за друго. Решението, което беше взел след като прочете кодекса на Мрин, му изглеждаше доста логично тогава, но сега логиката му носеше съвсем малко успокоение. Той съзнателно яздеше към Малореа, за да се изправи в двубой срещу Торак. Колкото повече мислеше, толкова по-налудничаво му изглеждаше всичко това. Как можеше да се надява, че ще победи един бог? Размишляваше върху това, докато яздеха на изток по скалистия бряг, и настроението му се развали, също като това на Силк. След около седмица скалите станаха по-ниски, а земята по-малко хълмиста. Огледаха се от върха на последното източно възвишение и видяха това, което трябваше да бъде обширно равно поле, то изглеждаше тъмно зелено и много влажно. Ето ги и тях, каза Силк с раздразнение. Какво ти разваля така настроението? Попита го възрастният магьосник. Една от главните причини, поради които напуснах Драсния, беше да избягам надалече от мочурищата. Отговори Силк рязко. А сега ми предлагаш да се влача през тези влажни и вонещи територии. Горчиво съм разочарован от теб, стари приятелю, и е напълно възможно никога да не ти го простя. Гарион се мръщеше пред гледката на блатистата местност, която се простираше долу. Не е възможно това да е Драсния, нали? Попита той. Мислех, че Драсния е по на север. Всъщност това е Алгария, уточни Белгарат. Началото на алдорските мочурища. От въдостието на река Алдор е границата на Драсния. Наричат това тук Мринското мочурище. То продължава още около 30 левги от въдкото, до устието на река Мрин. Повечето хора го наричат просто мочурищата и изобщо не минават от тук, отбеляза Силк. Повечето хора имат достатъчно разум, за да стоят далече от тях. Не се оплаквай чак толкова, остро го прекъсна Белгарат. Има рибари по това крайбрежие. Ще си купим лодка. Очите на Силк светнаха. Тогава можем да минем по крайбрежието, предложи той. Това няма да е много благоразумно, не се съгласи Белгарат. Флотата на Анхек кръстосва залива на Черек, за да ни търси. Не знаеш дали ни търсят, възрази Силк. Познавам Полугара, отвърна Белгарат. Чувствам, че това пътуване не върви съвсем както трябва, измърмори Силк. Рибарите по блатистото крайбрежие бяха странна смесица от алгари и драснианци, мълчаливи и внимателни с непознати. Селищата им бяха построени върху колове, забити дълбоко в блатистата земя и наоколо се усещаше онази странната миризма на отдавна умряла риба, която винаги се носеше около рибарските колиби, където и да се намираха. Мина известно време, докато намерят мъж с лодка, който е готов да я продаде, пък и трябваше да го убедят, че три коня и няколко сребърни монети са една съвсем прилична цена. Тя тече, заяви Силк и посочи водата, която се беше събрала на дъното на лодката, докато отблъскваха с прът плавателния съд от вонящото село. Всички лодки текат, Силк, отговори спокойно Белгарат. Това е типично за направата на лодките. Изгреби водата. Но тя ще се напълни отново. Тогава ще я изгребеш отново. Само не позволявай на водата да вземе преднина. Мочурищата бяха навсякъде наоколо, пустош с блатни растения и папори, тъмна и бавно течаща вода. Имаше канали, потоци и много често, малки езера, където преминаването беше много по-лесно. Въздухът беше влажен, а вечер се изпълваше с мушици и комари. Жаби пееха любовни песни цяла нощ и поздравяваха пролетта с опияняващ ентусиазъм, малки квакащи жабчета и големи жаби с дебели гласове, с размера на чиния. Във водоемите и езерата подскачаше риба, а на блатистите острови имаше цели колонии от бобри и водни плъхове. Придвижваха се, като избутваха лодката с прът през объркания лабиринт от канали, които очертаваха устията на Алдор, и продължиха на северо-исток бавно затоплящата се северна пролет. След около седмица преминаха трудно забележимата граница и оставиха Алгария зад себе си. Един лъжлив канал ги накара да се повъртят в кръг.
Наложи се да слязат и с много усилия да избутат лодката далече от блатистия бряг. Водата ги понесе отново, а Силк седна печално и се загледа в съсипаните си ботуши, от които се стичаше кал. Когато заговори, гласът му преливаше от дълбоко отвращение. «Прекрасно!» каза той. «Колко е прекрасно отново да си у дома, в скъпата стара противна дразния!» Глава 18. Въпреки че всичко наоколо беше едно огромно мочурище, на Гарьон му се струваше, че тук дразния блатата бяха коварно различни от тези на юг. Каналите бяха по-тесни и с повече завои и лъкатушения. След неколко дневното бутане на лодката у владетеля на запада се разви твърдото убеждение, че са се загубили. «Сигурен ли си, че знаеш на къде отиваме?» запита той Силк. «Нямам ни най-малка представа». Отговори му съвсем искрено той. «Ти непрекъснато повтаряше, че знаеш пътя за навсякъде, обвини го Гарьон». «Тук блатата нима сигурен път, Гарьон», каза му Силк. «Всичко, което можеш да правиш, е да караш срещу течението и да се молиш». «Трябва да има някакъв маршрут», възрази Гарьон. «Защо не сложат маркировка или просто някакъв ориентир?» «Не би помогнало. Виж». Дребният мъж сложи греблото си на едно стабилно изглеждащо малко възвишение, издигащо се над водата, и го бутна. Възвишението бавно се отдалечи. Гарьон зяпна от очудване. «Това е плаваща растителност», обясни Белгарат, като спря да гребе, за да изтрие пота от лицето си. Върху нея падат семена и започва да расте трева, точно както върху земята, с тази разлика, че не е твърда. Тя плава накъдето я отвее вятърът или я отнесе течението. Това е причината да няма постоянни канали и определен маршрут. Не винаги причината са само вятърът и течението, мрачно добави Силк. Той погледна към залязващото слънце. «Ще трябва да намерим нещо стабилно, за което да се завържим за през нощта», предложи той. «Какво ще кажеш за това?» Белгарат посочи едно трънливо възвишение, което сякаш беше някак по-високо от останалите. Загребаха към купчината земя, издигаща се над заобикалящата я вода, и Силк я ритна няколко пъти, за да провери стабилността й. «Изглежда неподвижна», потвърди той. Слезе от лодката и се качи на върха, като от време на време силно тропаше с крак по земята. Беше стабилно. «Тук горе има сухо местенце», докладва той, и купчина изхвърлени дърва от другата страна. «Можем да спим на твърда земя, а може би дори ще ядем и топла храна». Избутаха лодката нагоре по полегатия склон и Силк положи повече от необходимата предпазливост, за да се убеди, че е здраво завързана. «Това не е ли малко излишно?» попита го Гарьон. «Не е кой знае каква лодка, но е единствената, която имаме. Нека не рискуваме». Запалиха огън и опънаха едноместната си палатка, а слънцето потъна в облаците на запад, отсветявайки блатото в ярко червено. Силк извади тиган и започна да приготвя вечерята. «Твърде горещ е», критично отбеляза Гарьон, докато малкото човече с лице на невестулка се канеше да постави парчета бекон в димящия железен тиган. «Искаш ли ти да се заемеш с това?» «Просто те предупреждавам, това е всичко». «Аз нямам твоите предимства, Гарьон», отвърна Силк кисело. «За разлика от теб не съм израснал в кухнята на Полгара. Просто правя каквото мога». «Няма нужда да се сърдиш», каза Гарьон. «Просто исках да ти кажа, че тиганът е горещ. Мисля, че мога да се справя без повече съвети». «Както искаш, но да знаеш, че ще изгориш бекона». Силк му хвърли гневен поглед и започна да ради резенчета бекон в тигана. Те засъскаха, запушиха и крайчетата им почерняха почти веднага. «Казах ти». Измърмори Гарьон. «Белгарат», оплака се Силк, «накарай го да ме остави на мира». «Ела, Гарьон», каза старият човек. «Той може да изгори вечерята и без да му помагаш». «Благодаря». Отвърна Силк саркастично. Вечерята беше същинско бедствие. След като се наядоха, седнаха и загледаха как огънят угасва и как пурпурната вечер запълзя над блатата. Жабите подеха своите хорови изпълнения сред тръстиките, птиците кацнаха на приведените стебълца с котешките опашки, чурликайки полусънено. Чуваха се лек плясъци и бълбукания в кафявата вода около тях и от време на време изригваха мехурчета блатен газ, който излизаше на повърхността. Силк горчиво въздъхна. «Мразя това място. Наистина го мразя». Тази нощ Гарьон сънува кошмар. Това съвсем не беше първият кошмар, откакто бяха напуснали Рива.
Когато се изправи облян в пот и целият треперещ, той беше сигурен, че не е и последният. Кошмарът не беше нов, периодично се повтаряше съня му от детинство. За разлика от обикновените лоши сънища, този не беше за преследвания или заплахи, а по-скоро се състоеше от един единствен образ, образа на едно отвратително обезобразено лице. Въпреки че всъщност никога не беше виждал собственика на лицето, той знаеше точно чие лице е това, а сега вече знаеше и защо точно то обитаваше най-мрачните му сънища. На следващия ден утрото беше облачно, щеше да завали. Докато Белгарат разбъркваше огъня, а си укровеше в торбата си за нещо подходящо за закуска, Гарион отглеждаше блатото, което ги заобикаляше. Ято гъски прелетя над главите им в формата на опърпана буква Л, свирещите им крила и приглушените им крясъци бяха самотни и далечни. Една риба скочи недалече от възвишението и Гарион проследи с поглед уголемяващия се към брега кръг от вълнички. Дълго време гледа този бряг, преди да осъзнае какво точно вижда. Първо обезпокоено, а след това направо ужасено той започна да се взира наоколо. «Дядо!» извика Гарион. «Виж!» «Какво?» «Всичко е променено. Вече ги няма каналите. Ние сме насред голямо блато и няма как да излезем от него». Той се заоглежда наоколо, като отчаяно търсеше някакъв изход, но краищата на блатото, в което се намираха, бяха напълно непроходими. Нямаше никакви канали, по които можеха да се измъкнат. Кафявата вода беше абсолютно неподвижна, без никакви признаци на течение. Тогава от центъра на блатото, без да предизвика никакво вълнение, от водата изплува кръгла космата глава. Очите на животното бяха много големи и светли. Имаше уши, а малкият му нос беше черен като копче. Той издаде странен цвърчащ звук и на няколко фута разстояние от водата се появи друга глава. «Блатни видри!» Задъхано каза Силки и извади меча си. «Не, остави ги», каза му Белгарат. «Няма да те наранят. Те са ни обградили». «Какво искат?» попита Гарион. «Очевидно, закуска», отговори Силк все още стиснал меча си. «Не бъди глупав, Силк», каза му Белгарат. «За какво им е да ядат суров драснянец, когато имат на разположение цяло блато с риба? Остави меча». Първата видра, която беше показала глава от водата, повдигна ципестата си предна лапа и направи заповеднически жест. Ципеският крайник странно приличаше на ръка. «Изглежда искат да ги последваме», спокойно каза Белгарат. «И ти си готов да го направиш». Сил беше скован от страх. «Ти лут ли си? Имаме ли друг избор?» Без повече дискусии Белгарат започна да прибира палатката. «Те чудовища ли са, дядо?» Притеснено попита Гарион, докато му помагаше. «Като алгротите и троловете». «Не, просто животни, като тюлените или бобрите. Те са любопитни, интелигентни и много игриви». «Но играят мръсни игри», добави Силк. След като натовариха всичките си вързопи в лодката, я бутнаха във водата. Блатните видри ги гледаха с любопитство, без злоба или заплаха в погледа, а по-скоро с някаква непоклатима решителност, изписана по малките им космати личица. Неподвижно изглеждащият край на блатото се разтвори, за да разкрие канала, който беше изчезнал през нощта. Странно закръглената глава на блатната видра, която им беше направила знак, ги поведе, като често се обръщаше назад, за да се увери, че я следват. Няколко други видри плуваха след лодката. Големите им очи внимателно наблюдаваха хората. Започна да вали, в началото само няколко капки, а след това ситен дъжд покри безкрайната шир от тръстики, стърчащи навсякъде около тях. «Къде мислиш, че ни водят?» попита Силк, като спря да гребе, за да избърше лицето си от дъжда. Една видра ядосано забръщолеви нещо, докато той не заби отново пръта си в тинестото дъно на канала. «Ще трябва да почакаме и ще видим», отвърна Белгарат. Каналът продължаваше да се разтваря пред тях и те гребяха равномерно, следвайки закръглената глава на видрата, която се беше появила първа. «Онова отпред дървета ли са?» попита Силк, като се взираше в мъглата от ситен дъжд. «Така изглежда», отговори Белгарат. «Предполагам, че отиваме натам». От мъглата изплуваха няколко дървета. Когато се приближиха, Гарион можа да види хълмче земя, издигащо се над тръстиките и водата. Горичката, която беше като корона на острова, изглежда беше предимно от върби с дълги пълзящи клони. Блатната видра, която ги водеше, продължаваше да плува напред.
Когато стигна острова, тя се показа наполовина над водата и нададе странен крясък. Малко по-късно една неясна фигура излезе иззад дърветата и бавно се запъти към брега. Гарьон не знаеше какво да очаква, но беше повече от поразен, когато фигурата с кафявата мантия отметна качулката си, за да разкрие женско лице. Въпреки че беше твърде остаряло, то все още носеше очарователни следи на това, което някога е било необикновена красота. «Привет, Белгарат!» Поздрави тя стария магиосник с странно равен глас. «Здравей, Вордай!» Отговори той доволно. «Отдавна не сме се виждали, а?» Малките същества, които ги бяха довели до острова, с усилие излязоха на плиткото и се събраха около жената в кафявата мантия. Те цвъркаха и дърдореха, а тя ги гледаше с любов и галеше мокрите им козинки с нежните си пръсти. Бяха средно големи животни с къси задни крака и малки закръглени коремчета, вървяха изправени и влачеха краката си с доста бързи движения. Държаха предните си лапи изтънчено пред косматите си гърдички. «Ела да се скриеш от дъжда, Белгарат», каза жената. «Вземи и приятелите си». Тя се обърна и тръгна по пътека, която водеше към върбовата горичка, а блатните видри припкаха около нея. «Какво ще правим?» прошепна Гарьон. «Ще влезем вътре», отговори Белгарат, като слезе от лодката и стъпи на острова. Гарьон не знаеше какво да очаква, когато заедно с Силк последваха стария мъж по пътеката към мокрите върби, ала се оказа съвсем неподготвен при вида на спретнатата къщичка с сламен покрив и малка градинка. Къщата беше построена от здрави тропи, леко напукани от мъхове, а от комина излизаше тънка струя дим. На прага жената в кафява мантия избърса внимателно краката си в тръстиковата изтривалка и изтърси дъжда от качулката си. След това отвори вратата и влезе, без да поглежда назад. Когато спря пред къщичката, изражението на Сил беше подозрително. «Сигурен ли си, че това е добра идея, Белгарат?» попита той тихо. «Чувал съм разни работи за Вордай. Това е единственият начин да разберем какво иска от нас», каза му Белгарат. «Сигурен съм, че не можем да продължим, преди да говорим с нея. Хайде да влезем. Изтриете си краката». Къщата на Вордай беше спретната и подредена с вкус. Таваните бяха ниски, направени от тежки гради. Дървеният под беше лъснат до блясък, маса и няколко стола бяха поставени до сводестата пещ, където от желязна кука над огъня висеше котле. На масата имаше ваза с диви цветя, а завесите на прозореца скриваха гледката към градината. «Защо не ми представиш приятелите си, Белгарат?» предложи жената, докато окачваше мантията си на закачалка. После приглади едноцветната си кафява рокля. «Както искаш, Вордай», вежливо отговори старият мъж. «Това е принц Келдар, твой сънародник. А това е крал Белгарион от Рива». «Знатни гости», отбеляза жената с странно безразличен тон. «Добре дошли в къщата на Вордай». «Простете, госпожо», каза Силк с най-дворцовия си маниер, «изглежда репутацията, която имате е крайно неправдива». «Вордай, вещица на блатата ли?» попита тя, като изглежда се забавляваше. «Още ли ме наричат така?» Той се усмихна в отговор. «Най-малкото, което мога да кажа е, че описанията им са подвеждащи». «Магиосницата на тресавищата», каза тя, имитирайки гласа на лековерен селянин. «Погубващата пътници кралица на мочурищата». На устните й се появи горчива усмивка. «Да, горе-долу това казват», отвърна и той. «Винаги съм вярвал, че ти си мит, прокълнат да плаши непослушните деца. Вордай ще ви хване и ще ви изяде». Изсмя се тя, но в смеха й нямаше хумор. «Слушам това от векове. Съблечете си мантиите, господа. Сядайте и се настанявайте удобно. Ще останете за известно време». Една видра, вероятно тази, която ги доведе до острова, предположи Гарьон, избърбори нещо с свирукащото си гласче, като поглеждаше нервно към котлето на огъня. «Да», отвърна Вордай много спокойно. «Знам, че ври, тупик. Трябва да ври, иначе няма да се сготви». Тя се обърна се към гостите. «Закуската ще бъде готова след малко. Тупик ми каза, че още не сте яли. Ти можеш да си говориш с тях». Силк изглеждаше очуден. «Това не е ли очевидно, принц Келдар? Хайде, дайте си мантиите да ги окача до огъня, за да изсъхнат». Тя спря и погледна Гарьон мрачно. Такъв голям меч за толкова млад човек. Поклати глава, като гледаше голямата дръжка стърчаща над рамото му. «Остави го в ъгъла, кралю Белгарион.
Тук няма с кого да се биеш. Гарьон вежливо сведе глава, откопча колана на меча и подаде мантията си. Друга, малко по-дребна видра, се втурна от ъгъла с парцал и започна енергично да бърше водата, която се стичаше на пода от мантиите им, като през цялото време мърмореше нещо неодобрително. Моля да извините, попи, усмихна се Вордай. Тя е маниачка на тема чистота. Понякога си мисля, че ако я оставя сама, ще направи дупки по пода от метене. Те се променят, Вордай, каза Белгарат мрачно, докато сядаше на масата. Да, така е, отговори тя, като отиваше към огъня, за да разбърка бълбукащото котле. Наблюдавам ги с течение на годините. Те не са същите, каквито бяха, когато дойдох тук. Беше грешка да им се бъркаме, каза и той. Така казваше и преди. И двамата с Полугара така казвахте. Между другото, как е тя? Може би в момента без нея. Измъкнахме се от цитаделата в Рива, без да й се обадим, а такива неща я дразнят. Полугара си е родена раздразнена. Тук съм съгласен с теб. Закуската е готова. Тя вдигна котлето с една желязна кука и го постави на масата. Попи се втурна към шкафа на другата стена и донесе един куп дървени паници, след което се върна за лъжици. Големите й очи бяха много светли и тя цвърчеше нещо на тримата гости. Казва ви да внимавате да не падат трохи на чистия и пот, поясни Вордай, като махна една филия хляб от печката, построена от страни до камината. Трохите я вбесяват. Ще внимаваме, обеща Белгарат. Беше странна закуска, помисли си Гарьон. Димящото задушено беше гъсто, с странни зеленчуци, плуващи в него, и големи парчета риба. Беше умело подправено и той го намери за вкусно. Докато свърши с яденето, той по-скоро неохотно стигна до извода, че Вордай беше почти толкова добра готвачка, колкото и Леля Пол. Отлично, Вордай. Похвали я Белгарат, като остави паницата си настрани. Сега нека се върнем на деловата част. Защо ни доведе тук? За да си поговорим, Белгарат, отвърна тя. Тук нямам компания, а воденето на разговор е добър начин да прекараш една дъждовна сутрин. А вие защо дойдохте в блатата? Пророчеството продължава, Вордай, дори когато понякога ние не продължаваме. Кралят на Рива се завърна, а Торак се размърда в съня си. Аха, каза тя, без да изглежда много заинтересована. Кълбото на Алдор украсява меча на Белгарион. Наближава денят, когато детето на светлината и детето на мрака ще се срещнат. Тази среща ни предстои и цялото човечество очаква изхода от нея. С изключение на мен, Белгарат. Тя му хвърли пронизващ поглед. За мен съдбата на човечеството не представлява интерес. Аз бях изключена от човечеството преди 3000 години, помниш ли? Онези хора отдавна са мъртви, Вордай. Наследниците им не са по-различни. Мога ли да вляза в което и да било село в тази част на Драсния и да разкажа на добрите селяни коя съм, без да бъда замерена с камъни или изгорена? Селяните са си селяни по целия свят, госпожо, вметна Силк. Провинциални, глупави и суеверни. Не всички хора са като тях. Всички хора са еднакви, принц Келдар, възпротиви се тя. Когато бях млада, се опитах да се включа в живота на едно село. Аз просто исках да помогна, но много скоро се оказа, че няма мъртва крава или бебе с колики, за които да не бях обвинена. Накрая ме прогониха с камъни и се опитаха да ме върнат в селото, за да ме изгорят на клада. Бяха си устроили голямо празненство. Но аз успях да избягам и намерих убежище тук, в блатата. След тази случка много малко се интересувам от работите на хората. Може би не е трябвало да показваш талантите си толкова открито, каза и Белгарат. Хората предпочитат да не вярват в такива неща. Човешката душа е пълна с отрицателни емоции и най-малкото нещо, което е извън нормалното, отприщва желание за отмъщение. Моето село разбра, че това не е просто едно желание, отговори тя с известна жестокост. И какво стана? Попита Гарьон любопитно. Започна да вали, каза му Вордай с странна усмивка. И това беше всичко. Беше достатъчно. Вали над селото цели 5 години, кралю Белгарион, само над селото. На стотина метра от последната къща всичко беше нормално, но в селото валеше. Два пъти се опитаха да се преместят, но дъждът ги последва. Накрая се предадоха и напуснаха областта. Доколкото знам, някои от наследниците им продължават да скитат. Ти се шегуваш, рече Силкс на смешка. Съвсем не се шегувам.
Погледна го развеселена. Твоята доверчивост изглежда избирателна, принц Келдар. Ето на, обикаляте света в компанията на Белгарат Магьосника. Сигурна съм, че вярвате в силата му, но не можете да повярвате в силата на вещицата от блатата. Тя се втренчи в него. Аз наистина съм вещица, принц Келдар. Мога да ви го демонстрирам, ако искате, но не мисля, че ще ви хареса чак толкова. Рядко се харесва на хората. Това наистина не е необходимо, Вордай, каза Белгарат. Какво точно искаш? Щях да стигна до това, Белгарат, отговори тя. След като избягах в блатата, аз открих моите малки приятели тук. Тя нежно погали косматото лице на Попи и животинчето се сгуши в ръката й. В началото се страхуваха от мен, но с течение на времето станаха по-малко срамежливи. Започнаха да ми носят риба и цветя в знак на приятелство, а аз наистина имах голяма нужда от приятели тогава. Малко ги попромених по отношение чувството им за благодарност. Знаеш, че това не е било редно, каза тъжно старият мъж. Тя продължи с безразличен глас. Редно и нередно за мен вече нищо не означават. Дори боговете не биха направили това, което ти си сторила. Боговете си имат други забавления. След като каза това, тя насочи погледа си директно към него. Чаках те, Белгарат. От годините чакам. Знаех, че рано или късно пак ще дойдеш в блатата. Срещата, за която говориш, е много важна за теб, нали? Това е най-важното събитие в историята на света. Зависи от гледната точка, предполагам. Както и да е, ти имаш нужда от моята помощ. Мисля, че ще се справим и без теб, Вордай. Може би, но как смяташ да излезеш от блатата? Той я погледна въпросително. Аз мога или да ви отворя пътя към твърдата земя в края на блатата, или да ви гледам как се лутате в тези тресавища за вечни времена. А в този случай срещата, за която си толкова загрижен, никога няма да се състои, нали? Това ме поставя в много интересна позиция, не мислиш ли? Белгарат присви очи. Забелязала съм, че когато хората правят сделка, обикновено има някаква размяна. Нещо за нещо. Нищо за нищо. Това ми изглежда справедливо споразумение. Какво по-точно имаш предвид? Видрите са мои приятели, отвърна тя. В някакъв много специален смисъл, мои деца. Но хората гледат на тях като на животни с ценна кожа. Те ги хващат и ги убиват за кожата им. Изисканите дами от Бокторикото се обличат с кожите на моите деца, без изобщо да се замислят каква мъка ми причиняват. Наричат децата ми животни и идват в блатата да ги ловят. Те са животни, Вордай, каза и той нежно. Вече не са. Без видимо да се замисля, Вордай сложи ръката си на рамото на Попи. Може би беше прав, когато ми каза, че не трябваше да ги променям, но сега вече е твърде късно. Тя въздъхна и продължи. Аз съм вещица, Белгарат, а не магьосница. Животът ми има начало и край и мисля, че вече наближава края си. Аз няма да живея вечно като теб и Полгара. Вече живях няколко стотин години и съм много изморена от живота. Докато съм жива, мога да направя така, че хората да не идват в блатата, но когато умра, моите деца ще станат напълно беззащитни. И ти искаш аз да се грижа за тях. Не, Белгарат. Ти си прекалено зает. И понякога забравяш обещанията, за които ти е все едно дали ще запомниш. Искам да направиш едно нещо, което завинаги ще накара хората да спрат да мислят за видрите като за животни. Очите му се разшириха, сякаш разбра какво му предлагаше Вордай. Искам да дадеш на децата ми силата на речта, Белгарат, каза Вордай. Аз не мога да го направя. Моята сила на вещица не е толкова голяма. Само магьосник може да направи така, че видрите да проговорят. Вордай. Това е моята цена, Белгарат, каза му тя. Толкова ще ти струва моята помощ. Приемаш или отказваш? Глава 19. Тази нощ останаха в къщичката на Вордай, но Гарион спа съвсем малко. Ултиматумът на вещицата го притесняваше. Той знаеше, че последиците от вмешателствата в природата са огромни. А да се стига до крайност, както Вордай искаше, беше опасно, можеше завинаги да се заличи разделната линия между хора и животни. Философската и теологическа каша, която би последвала от това вмешателство, щеше да бъде главозамайваща. А освен това имаше и други притеснения. Напълно възможно беше Белгарат да не може да направи това, което Вордай искаше от него. Гарион беше почти сигурен,
че дядо му не беше опитвал да използва силата си, откакто беше получил удар преди няколко месеца, а сега Вардай му възлагаше направо непосилна задача. Какво ще се случи с Белград, ако опита и се провали? Какво би му причинило това? Дали няма да го завладеят съмнения, които да го лишат от възможността някога отново да си възвърне силата? Гарион отчаяно се опитваше да измисли начин да предупреди дядо си, без да събуди у него тези фатални подозрения. Но те наистина трябваше да се измъкнат от блатата. Колкото и неохотно да беше взел решението си да се срещне с Торак, Гарион вече знаеше, че това е единственият възможен избор. Въпреки всичко срещата не можеше да бъде забавена до безкрай. Ако се отлага твърде дълго, събитията щяха да се развият по друг начин и светът щеше да се хвърли във война, която те толкова упорито се опитваха да предотвратят. Заплахата на Вардай да ги остави да се лутат в блатата, ако Белград не плати исканата от нея цена, застрашаваше не само тях, а целия свят. Всъщност тази съвсем безразлична към света жена държеше в ръцете си съдбата на цялото човечество. Въпреки че се опитваше, Гарион не можеше да измисли начин, по който да се избегне изпробването на Белгаратовата сила. Той би направил това, което искаше Вардай, но проблемът беше, че дори не знаеше откъде да започне. Ако някой изобщо можеше да го направи, то това беше дядо му, в случай че болестта не беше унищожила силата му. Когато зората запълзя през мъгливите блата, Белгарат стана и седна пред камината, съзерцавайки пръщящите пламъци с навъсено лице. Е? Попита Вардай. Реши ли? Това не е редно, Вардай, каза и той. Цялата природа крещи срещу зловещата ти идея. Аз съм много по-близко до природата от теб, Белгарат, отвърна тя. Вещиците живеят по-близо до нея от магиосниците. Аз чувствам смяната на сезоните в кръвта си и земята под краката ми е жива. Аз не чувам никакви крясъци. Природата обича всичките си създания и тя ще страда за унищожението на моите видри почти толкова, колкото и аз самата. Но не това обсъждаме в момента, нали? Дори самите скали пронизително да крещят срещу това, аз пак не бих се отказала. Силк хвърли бърз поглед към Гарион. Острото лице на древния мъж изглеждаше толкова обезпокоено, колкото и това на Белгарат. Наистина ли видрите са зверове? Продължи Вардай. Тя посочи към все още спящата Пупи. Малките и предни лапички бяха разтворени като ръчички. Тупик, който се придвижваше тихо мълком, се промъкна обратно в къщата с букет покрити с роса цветя. Той внимателно ги постави до спящата Пупи и нежно сложи последното цвете в разтворената й лапичка. След това със странно търпеливо изражение седна на задните си лапи, за да я гледа как се събужда. Попи се размърда, протегна се и се прозя. Тя поднесе цветето към малкото си носле и погледна с любов към чакащия тупик. Издаде кратък и весел цвърчащ звук и двамата се втурнаха към хладните води на блатото за сутрешно плуване. Това е любовен ритуал, обясни Вардай. Тупик иска Попи да му стане партньорка и докато приема подаръците му, това означава, че и тя го харесва. Ще продължат така известно време, а след това ще отплуват заедно за около седмица. Като се върнат, те вече ще бъдат партньори завинаги. Дали наистина е много по-различно от това, което правят младите хора? Въпросът и дълбоко обезпокои Гарион, тъй като в думите имаше смисъл, който той не можеше напълно да отрече. Погледнете там. Каза им Вардай, сочейки през прозореца към няколко заиграли се млади видри, не по-големи от бебета. Бяха си направили топка от мъхове и бързо си я подхвърляха един на друг в кръг, а големите им очи бяха погълнати от играта. Не може ли според вас човешко дете да се присъедини към тази група, без изобщо да се почувства не на мястото си? Настоя Вардай. Недалече от играещите възраст на женска видра люлееше спящото си бебе, като лекичко допираше бузата си до личицето на малкото. Не е ли майчинството универсално? Попита Вардай. По какво точно се различават моите деца от хората освен с това, че са по-скромни, по-честни и се обичат повече? Белгарад въздъхна. Добре, Вардай, рече той, разбрахме какво имаш предвид. Приемам, че видрите са може би по-добри същества от хората. Не знам дали речта ще ги усъвършенства, но ако това е, което искаш. Той повдигна рамене. Ще го направиш тогава, така ли? Знам, че не е редно, но ще се опитам да направя това, за което ме молиш. Аз май наистина нямам друг избор. Не, нямаш, отвърна тя.
Имаш ли нужда от нещо? Имам всички необходими инструменти и смеси. Той поклати глава. Магьосничествата не стават така. Вещиците призовават природните сили, а магьосничеството идва отвътре. Някой ден, когато имаш свободно време, ще ти обясня разликата. Той стана. Предполагам, нямаш намерение да промениш решението си. Лицето й се вкамени. Не, Белгарат. Той въздъхна отново. Добре тогава, Вордай. След малко се връщам. Той се обърна и излезе навън в обгърнатото от мъгла утро. В тишината, която настъпи след неговото излизане, Гарион внимателно наблюдаваше Вордай с надежда да открие дори само намек, че решителността й може и да не е толкова непоклатима, колкото изглеждаше. Помисли си, че ако тя не беше толкова сляпо непреклонна, може би щеше да успее да й обясни ситуацията и да я накара да се откаже. Вещицата на блатата нервно се разхождаше из стаята, вдигаше разни неща и напълно механично отново ги връщаше по местата им. Изглежда не можеше да се концентрира вниманието си върху една вещ дори за момент. Знаеш ли, че това може да го унищожи? Каза Игарион. След като другите опити да я склонят се бяха провалили, може би безцеремонността щеше да успее. За какво говориш? Попита тя рязко. Той беше много болен, отговори Гарион. С Ктучик се бориха за кълбото. Ктучик беше унищожен, но Белгарат също за малко не умря. Много е възможно болестта да е отнела силата му. Силки схлипа. Защо не ни каза? Възкликна той. Леля Поло ми забрани да говоря за това, отвърна Гарион. Силата на Белгарат е единственото нещо, което възпира ангараките през всичките тези години. Ако той я изгубил и те разберат, нищо няма да ги спре да нападнат Запада. А той знае ли? Бързо попита Вордай. Мисля, че не. Никой от нас не му е говорил за това. Не можем да го оставим дори за момент да си помисли, че нещо не е наред. Дори при най-малкото съмнение у него, той няма да може да използва силата си. Това е главното при магьосничеството. Магьосникът трябва да вярва, че каквото иска да се случи, ще се случи. В противен случай нищо не се получава и с всеки провал става все по-лошо. Какво имаш предвид, когато казваш, че това може да го погуби? Лицето на Ворда изглеждаше напрегнато и Гарион започна да си мисли, че има някаква надежда. Той може би още притежава силата си или поне част от нея. Но не достатъчно, за да изпълни това, което искаш от него. Дори най-малките неща изискват огромни усилия, а това, което ти искаш, е ужасно трудно. Може би ще бъде твърде много за него, но започне ли веднъж, той няма да може да спре. Усилието може да изчерпи силата и енергията му до такава степен, че никога да не я възстанови, а може дори и да умре. Защо не ми казахте? Попита Вордай, а лицето й изглеждаше все по-изтерзано. Не можех, не и без да ме чуе той. Тя бързо се обърна към вратата. Белгарат, извика вещицата. Чакай. Тя се обърна към Гарион. Върви след него. Спри го. Това чакаше Гарион. Той скочи на крака и се втурна към вратата. Тък му щеше да извика в дъжда, когато почувства странна потиснатост, като че ли нещо беше на път да се случи, почти се беше случило, но не съвсем. Викът замръзна на устните му. Хайде, Гарион. Поткани го Силк. Не мога, въздъхна Гарион. Той вече е започнал да призовава енергията си. Дори няма да ме чуе. Можеш ли да му помогнеш? Аз дори не знам какво точно се опитва да направи, Силк, отговори Гарион безпомощно. Ако сега се намеся и сбъркам, само ще стане по-лошо. Зяпнаха го ужасени. Гарион почувства, че го облива силна вълна. Съвсем не очакваше това и то го свари неподготвен. Дядо му не преместваше или не променяше каквото и да било, а крещеше с гласа на съзнанието си, преминавайки някакво огромно разстояние. Думите бях неясни, но една от тях се открояваше, господарю. Белгарат се опитваше да стигне до Алдор. Гарион затаидах. Тогава, безкрайно отдалече, гласът на Алдор отговори. Разговаряха тихо известно време. Гарион усещаше как силата на Белгарат става все по-голяма и по-голяма от сливането и с тази Алдор. Какво става? Гласът на Силк беше изплашен. Говори с Алдор. Не мога да чуя какво си казват. Алдор ще му помогне ли? Попита Вордай. Не знам. Не знам дали Алдор още може да използва енергията си тук. Има някакви ограничения, за които се е споразумял с другите богове.
Странният разговор приключи и внезапно Гарион почувства как енергията на Белгарат нараства. Той започна, прошепна кралят на Рива. Има ли сила? Попита Силк. Гарион кимна. Голяма, както винаги ли? Не знам. Няма как да преценя. Напрежението стана почти нетърпимо. Това, което Белгарат правеше, стана изведнъж много дълбоко и проницателно. Този път нямаше обливаща го вълна и повтарящо се ехо. Вместо това Гарион почувства странен звънтящ шепот, когато енергията на стария човек се отприщи агонизиращо бавно. Шепотът сякаш повтаряше нещо, което Гарион почти разбираше, но някак мъчително му се изплъзваше. Навън малките видри спряха да играят. Топката падна незабелязано, а животните застинаха и се заслушаха. Попи и Тупик, които се връщаха рука за рука от плуването, замръзнаха на място и проточиха глави, докато шепотът на Белгарат нежно им говореше, достигайки дълбоко в съзнанието им, обясняваше им, учеше ги. Тогава очите им изведнъж се оголемиха, сякаш бяха достигнали до внезапно просветление. Накрая Белгарат излезе от мъглата на върбите с тежки и изморени стъпки. Тръгна към къщата, спря се точно отпред и погледна вглъбено очудените лица на събралите се в двора видри. Той кимна и влезе вътре. Раменете му бяха отпуснати от изтощението и белобрадото му лице изглеждаше съсухрено. Добре ли си? Попита го Вордай, безобичайната нотка на безразличие в гласа. Магьосникът кимна и потъна в един стол до масата. Готово, каза той кратко. Вордай го погледна и подозрително присви очи. Няма номера, Вордай, каза той. Твърде съм уморен, за да се опитвам да те лъжа. Платих ти цената. Ако нямаш нищо против, ще си тръгнем веднага след закуска. Имаме още много път. Имам нужда от нещо повече от твоята дума, Белгарат. Не ти вярвам напълно, както не бих повярвала и на никой човек. Искам доказателство, че си платил. Но в този момент откъм вратата се дочу странен нов глас. Попи, която с усилие контролираше малкото си личице, се мъчеше да направи нещо. Мъм, заекна тя. Устата й се раздвижи и тя опита отново. Мъм. Изглеждаше като най-трудното нещо, което се е опитвала някога да прави. Пое дълбоко въздух и опита още веднъж. Мъм, каза Попи. Вордай тихо из стена, втурна се към малкото създание, коленичи я прегърна. Мамо, каза Попи отново, този път по-ясно. Отвън идваше усилващо се боботене от цвърчащи гласчета, повтарящи мамо, мамо, мамо. Превъзбудените видри се завтекоха към къщичката, а гласовете се увеличаваха с прииждането на все повече и повече видри от към блатото. Вордай заплака. Ще трябва да ги научиш да говорят, разбира се, каза Белгарат изтощено. Аз им дадох способността, но те все още не знаят много думи. Вордай го погледна през сълзите, които се стичаха по лицето й. Благодаря ти, Белгарат, каза тя колебливо. Старият мъж свира мене. Нещо срещу нещо, отговори той. Нали такава беше сделката? Тупик ги изведе от блатата. Свъртенето на малкото създание сега беше примесено с някои думи, колебливи, неправилно произнесени, но така или иначе, думи. Докато гребеше, Гарион дълго мисли, преди да заговори, борейки се с това, което искаше да каже. Дядо, рече той най-накрая. Да, Гарион, отвърна старият човек от кърмата на лодката, където си почиваше. Ти знаеше през цялото време, нали? Какво да съм знаел? Това, че беше възможно да си останал без сила. Белгарат втренчено го погледна. Откъде ти дойде това на акъла? Попита той. Леля Пол каза, че след като беше болен миналата зима, може би си загубил силата си. Какво ти е казала? Това каза. Чухте. Магьосникът се намръщи. Бръчки се появиха по лицето му. Никога не съм се сещал за това, призна той. Изведнъж премигна и очите му се отвориха широко. Тя може би е била права. Болестта можеше да причини такъв ефект. Колко невероятно, повтори той и после внезапно се разсмя. Не виждам какво е толкова смешно. Това ли е нещото, за което ти и Леля ти се притеснявахте през последните месеци? И двамата ходехте на пръсти около мен, сякаш съм от стъкло. Страхувахме се, да не разберат ангараките и не смеехме да ти кажем, защото. Защото се страхувахте, че ще започна да се съмнявам във възможностите си, нали? Гарион кимна. Като се замисля, не е била лоша идея.
Със сигурност съвсем нямах нужда да ме притесняват каквито и да било съмнения тази сутрин. Ужасно трудно ли беше? Като цяло, да. Определено не бих искал да го правя всеки ден. Нямаше нужда да го правиш. Да правя какво? Да учиш блатните видри да говорят. Ако все още притежаваш силата си, нека си остане между нас, но аз и ти можехме да разтворим каналите и да излезем от блатото, без да се интересуваме, че вода и блатните видри щяха да се опитат да ни спрат. Чудех се кога ще се сетиш за това, отвърна старият човек меко. Гарион го погледна предизвикателно. Добре тогава, каза той, защо го направи, след като не беше задължен? Този въпрос е неучтив, Гарион, отвърна Белгарат. Има си някои норми на поведение. Смята се за лошо възпитание да питаш друг магиосник защо е направил нещо. Гарион погледна дядо си още по-упорито. Избягваш въпроса, каза той грубо. Приеми, че не съм добре възпитан и ми отговори. Белгарат изглеждаше леко обиден. Не съм аз виновен за дето ти и леля ти сте се притеснявали. Не виждам причина да ми се сърдиш. Направи пауза и погледна Гарион. Ще продължаваш ли да настояваш? Да, ще продължавам. Защо го направи? Белгарат въздъхна. Знаеш, че Ворда е била сама през по-голямата част от живота си, отговори той, и е имала тежка участ. Винаги съм си мислил, че тя заслужава повече. Може би това натежа малко. Алдор съгласи ли се с теб? Настоя Гарион, чух му гласа, докато вие двамата си говорихте. Подслушването е наистина ужасен навик, Гарион. Загубих им бройката на лошите си навици вече, дядо. Не мога да разбера защо ми държиш такъв тон, момчето ми, оплака се Белгарат. Е, добре, всъщност проявих доста настоятелност, за да убедя господаря да се съгласи. И всичко това го направи само защото я съжаляваш. Това не е точната дума, Гарион. Да кажем, че просто имам известни чувства по отношение на справедливостта. След като си знал, че ще го направиш така или иначе, защо тогава спореше с нея? Белгарат повдигна рамене. Исках да се убедя, че тя наистина го желае. Освен това не е хубаво да оставяш хората с впечатлението, че би направил всичко, за което те помолят. Сил гледаше стария човек с огромно учудване. Съчувствие ли е това, Белгарат? Попита той невярващ. От теб. Ако и дума за това се разчуе, репутацията ти ще се срине. Внезапно Белгарат се смути болезнено. Не знаех, че е необходимо да го разпространяваме чак толкова, Силк, каза той. Няма нужда хората да разбират за това. Гарион се почувства така, сякаш изведнъж се беше отворила някаква врата. Осъзна, че Силк беше прав. Никога не беше се замислил за това, ала Белгарат наистина имаше репутация на безжалостен. Повечето хора смятаха, че има нещо неумолимо във вечния мъж, непоколебимост да пожертва каквото и да било в своята устременост към някаква цел, толкова неясна, че никой друг не можеше да я разбере. Но с този едничък жест на състрадание той разкри друга, по-мека страна от характера си. Белгарат магиосника въпреки всичко беше способен на човешки чувства и емоции. В съзнанието на Гарион се разби мисълта за това колко са били наранявани тези чувства от ужасите и болката, които е видял през всичките години. Гарион се улови, че гледа дядо си с ново, дълбоко уважение. Краят на блатата беше означен с стабилно изглеждащи насипи, които се разстилаха във всички посоки в мъглявата далечина. Път, Силк посочи насипа. Това е част от главната система от пътище на Толнедра. Белгарат, каза Тупик, като си показа главата от водата до лодката, благодаря ти. О, мисля си, че ти така или иначе щеше да се научиш да говориш, отвърна старият човек. Още малко ти оставаше. Може би да, може би не. Не се съгласи Тупик. Да иска да говори и да говори различно. Скоро ще се научиш да лъжеш, каза му Силк подигравателно, и тогава ще бъдеш толкова добър, колкото всеки истински човек. Защо да се учи да лъже, когато само говори? Объркано попита Тупик. Ще разбереш, когато му дойде времето. Тупик леко се намръщи и главата му се плъзна под водата. Показа се още един път на известно разстояние от лодката. Довиждане! Извика им той. Тупик ви благодари за мама. И без да прави никакви вълнички, изчезна. Какво странно малко създание, усмихна се Белгарат. С подплашено възклицание Силк започна безумно да рови в джоба си.
Нещо с бледо-зеленикав цвят скочи от ръката му и цопна във водата. Какво става? Попита Гарьон. Силк потръпна от отвращение. Малкото чудовище ми е сложило жаба в джоба. Може би трябва да се възприеме като подарък, допусна Белгарат. Жаба. Добре де, не е подарък, ухили се Белгарат. Е, може би е малко примитивно, но пък е възможно това да е началото на чувството му за хумор. Няколко мили нагоре по пътя, който се простираше от север на юг, имаше Толнедрански хан. Стигнаха до него в късния следобед и купиха коне, чиято цена потресе Силк. На следващата сутрин потеглиха в галоп по посока Боктор. Странната сцена в блатата наведе Гарьон на разни мисли. Той започна да осъзнава, че състраданието е един вид любов, по-всеобхватна и по-силна от малко ограниченото схващане, което той имаше за това чувство преди. Думата любов изглежда, мислеше си той, колкото по-задълбочено разсъждаваше, включва огромен брой неща, които на пръв поглед нямаха нищо общо с нея. Колкото повече разбираше това, толкова по-силно се оформяше една мисъл в съзнанието му. Дядо му, човекът, когато наричаха Вечния, вероятно беше развил у себе си, през дългия си живот от 7000 години, способност да обича, за която другите хора не можеха дори и да допуснат, че е възможна. Независимо от привидно грубата си и раздразнителна външност, целият живот на Белгарат беше израз на тази трансцендентална любов. Докато яздеха, Гарьон често поглеждаше към странния стар човек и онзи далечен, всемогъщ и извисяващ се над цялото човечество образ постепенно избледня. Започна да вижда неговата истинска същност, индивид с сложна душевност, но много човечен. След 2 дни, в ясно и хубаво време, стигнаха до Боктор. Глава 20. Докато яздеха по широките улици, Гарьон веднага забеляза, че Боктор има доста предимства. Повечето къщи не бяха по-високи от 2 етажа и не бяха сбутани една в друга, както беше виждал в други градове. Улиците бяха широки и прави и имаше много малко буклук по тях. Изкоментира това, когато яздеха по просторен булевард с 3 платна. Боктор е нов град, обясни Силк. Поне относително нов. Мислех, че съществува от времето на Дразбивулския врат. О, така е, отвърна Силк, но старият град беше разрушен от ангараките при нашествието им преди 500 години. Бях забравил за това, призна си Гарьон. След Волмимбре, когато дошло времето да се строи наново, било решено да се възползват от шанса и да започнат от начало, продължи Силк. Той се огледа наоколо с леко недоволство. Боктор не ми харесва. Няма достатъчно алеи и задни улички. Почти е невъзможно да се движиш наоколо, без да бъде забелязан. Обърна се към Белгарат. Между другото, това ми напомня за нещо. Може би няма е лошо да избягваме централния пазар. Аз съм известен тук, няма смисъл целият град да разбере, че сме пристигнали. Наистина ли мислиш, че можем да се промъкнем незабелязано? Попита Гарьон. В Боктор. Изсмя се Силк. Разбира се, че не можем. Вече сме били идентифицирани поне дозина пъти. Шпионството е основен поминък тук. Поре не знаела, че идваме, още преди влезем в града. Той погледна към един прозорец на 2-ия етаж и пръстите му трепнаха в жест на бърз упрек. Това беше тайният драсниански език. Само че много непохватно, заяви той с неодобрение. Сигурно е първокурсник в академията. Може би е развълнуван, защото вижда величие, предложи Белгарат. Така или иначе, ти си нещо като легенда тук, Силк. Това пак не е извинение да ме шпионират така аматьорски, каза Силк. Ако имах време, бих отишъл в академията да поговоря за това с директора, въздъхна той. Качеството на учениците определено е спаднало, откакто прекратиха използването на камшичения стълб. На какво? Възкликна Гарьон. По мое време ученик, забелязан от човека, който му е възложено да следи, беше налаган с камшик, каза му Силк. Боят с камшик е много ефективен начин на преподаване, Гарьон. Точно пред тях се отвори вратата на голяма къща и дозина униформени стрелци марширувайки излязоха на улицата, строиха се и се обърнаха към тях. Командирът им пристъпи напред вежливо се поклони. Принц Келдар. Поздрави той Силк. Нейно величество се чудеше дали ще бъдете така добър да се отбиете в двореца. Видя ли? Силк се обърна към Гарьон. Казах ти, тя вече знае, че сме тук. После заговори командира на стрелците. Просто от любопитство, капитане,
кажете ми какво бихте направили, ако ви отговоря, че не ни се ще да бъдем толкова добри и да се отбиваме в двореца? Може би ще ми се наложи да настоявам, предположи капитанът. Така си и помислих. Арестувани ли сме? Нервно попита Гарион. Не точно, ваше височество, отговори капитанът. Кралица Порен наистина би искала да разговаря с вас. Тогава той се поклони на Белгарат. Предвечни. Капитанът поздрави стария мъж с уважение. Мисля, че ако отидем зад този страничен вход, ще привличаме по-малко внимание. Обърна се и нареди на хората си да продължат напред. Той знае кои сме, промълви Гарион на Силк. Естествено, каза Силк. Как ще се измъкнем от това? Няма ли кралица Порен просто да ни върне обратно в Рива? Ще поговорим с нея, каза Белгарат. Порен има нюх за нещата. Сигурен съм, че ще можем да й обясним ситуацията. Освен ако не започне да ни поставя ултиматуми, добави Силк. Забелязал съм, че го прави, когато е ядосана. Ще видим. Кралица Порен беше по-озаряващо прекрасна от всякога. Нейното стройно тяло беше очевидно доказателство, че вече е родила първото си дете. Майчинството й беше донесло руменина по лицето и израз на завършеност в очите. Когато влязоха в двореца, тя учтиво ги поздрави и веднага ги въведе в собствените си покой. Малките кралски стаички бяха някак дантелени и женствени, с кадрички по мебелите и нежно-розови завеси на прозореца. «Къде бяхте?» попита тя, когато останаха сами. «Полгара е луда». Белгарат вдигна рамене. «Ще се оправи. Какво става в Рива?» «Естествено, организират издирването ви», отговори Порен. «Как успяхте да стигнете чак до тук? Всички пътища са блокирани. Ние бяхме преди всички, мила леличко». Силк нахално се изхили в лицето й. «Когато започнаха да блокират пътищата, ние вече бяхме минали през тях. Не те попитах, за да ме наричаш така, Келдар. Смъмри го тя». «Простете ми, ваше величество», каза той с поклон, но продължаваше да прави подигравателни гримаси. «Ти си невъзможен». «Разбира се», отговори Силк. «Това е част от чара ми». Кралицата въздъхна. «Какво да ви правя сега?» «Ще ни оставиш да продължим пътя си», отвърна спокойно Белгарат. «Разбира се, ще поспорим по този въпрос, но накрая това ще стане». Тя го изгледа. «Ти ме попита. Сигурен съм, че се чувстваш по-добре, като вече знаеш отговора», усмихна се магиосникът. «Ти си по-ужасен и от Келдар, обвини го тя. Имам повече опит. Това няма да го коментираме. Имам строги заповеди от Полгара да ви върна в Рива». Белгарат вдигна рамене. «Ще се върнете ли?» Тя изглеждаше изненадана. «Не», отвърна той, «няма да се върнем. Ти каза, че Полгара ти е дала строги заповеди да ни върнеш. Добре тогава, аз ти давам строги заповеди да не го правиш. Какво ще предприемеш?» «Белгарат, това е жестоко. Такива са времената. Преди да сме започнали сериозно да се караме, можем ли да видим наследника на трона?» попита Силк. Въпросът му беше майсторски измислен. Никоя жена, току-що станала майка, не би устояла на възможността да покаже бебето си и кралица Порен вече се беше обърнала към люлката, стояща в ъгъла на стаята, когато усети, че е хитро изманипулирана. «Ти си непоправим, Келдар», каза тя примирено и отметна сатененото покривало, за да покаже бебето, което се беше превърнало в смисъл на живота й. Принцът на Драсния много съсредоточено се опитваше да напъха пръстите на краката си в устата. С весело възклицание Порен го вдигна на ръце и го прегърна. След това го обърна и подържа, за да го видят. «Не е ли красив?» попита тя. «Привет, братовчеде!» Силк важно поздрави бебето. «Твоето навременно появяване ми спестява окончателното унижение. Какво трябва да означава това?» подозрително го попита Порен. «Само това, че негово малко розовичко височество завинаги премахна всякакви възможности за мен да наследя трона», отговори Силк. «Щях да бъда ужасен крал, Порен. Драсния би страдала почти толкова, колкото и аз, ако това нещастие се случи. Нашият Гарион по случайност вече е по-добър крал, отколкото аз бих бил». «О, Боже!» Порен леко се изчерви. «Това съвсем ми се е изплъзнало». Все още с бебето на ръце, тя несръчно направи реверанс. «Ваше Величество, поздрави тя официално Гарион». «Ваше Величество», отвърна Гарион с поклона, който Леля Пол го караше да упражнява с часове.
Порин се засмя с звънкия си смях. Всичко това изглежда толкова неуместно. Тя сложи ръката си на врата на Гарион, погали го по главата и топло го целуна. В другата й ръка бебето изгука. Скъпи Гарион, каза тя, толкова си пораснал. Гарион не знаеше какво да й отвърне. За момент кралицата изучаваше лицето му. Много неща са ти се случили, забеляза тя проницателно. Не си същото момче, което познавам от Валалорн. Има напредък, съгласи се Белгарат, като се настаняваше в един стол. Колко шпионина ни слушат в момента, Порин? Знам за двама, отговори тя, като остави бебето в люлката. Силк се засмя. А колко шпионина шпионират шпионите? Доста, предполагам, каза Порин. Ако се опитам да разгадая и преброя всички шпиони наоколо, никога не бих имала време за нещо друго. Да приемем, че всички те са предпазливи, каза Белгарат, като многозначително огледа всички стени и пердета. Разбира се, че са предпазливи, Порин звучеше малко обидено. Имаме си стандарти, както знаеш. Аматьори не се допускат да шпионират в двореца. Добре тогава, нека се върнем на въпроса. Наистина ли е необходимо да провеждаме дълъг спор за това дали ще се опиташ да ни изпратиш обратно в Рива? Тя въздъхна, а после безпомощно се усмихна. Мисля, че не. Обаче ще трябва да ми измислите извинение за предполагара. Просто и кажи, че действаме според инструкциите, които се съдържат в кодекса на Мрин. Има ли някакви инструкции в кодекса на Мрин? Тя звучеше изненадено. Би трябвало да има, отговори той. В по-голямата си част той е някакъв неясен брътвеж. Затова никой не може да бъде сигурен дали е така или иначе. Да не би да ме молиш да я излъжа. Не, моля те да я накараш да си мисли, че аз съм те излъгал, има разлика. Много коварна при това, Белгарат. Няма проблеми, увери я той. Тя винаги е готова да повярва и в най-лошото, когато се отнася до мен. Както и да е, ние тримата сме се отправили към Гарок на Драк. Кажи на Полугара, че ще имаме нужда от един вид отвличане на вниманието. Кажи и да престане да си губи времето да ни търси, а да съсредоточи армия на юг и да вдигне много шум. Искам Ангарак и те да са толкова заети с нейните действия, та да нямат време да ни търсят. Какво, за Бога, ще правите в Гарок на Драк? Попита тя с любопитство. Белгарат погледна подсказващо към стените, зад които официалните шпиони, както и няколко неофициални, се спотайваха. Полугара знае какво ще правим. Каква е в момента ситуацията по границата на Надрак? Напрегната, отвърна тя. Все още не вражеска, но съвсем неприятелска. Надраките не искат много да започват война. Ако не бяха на страната на гролимите, честно си мисля, че бихме могли да ги накараме да останат неутрални. Те по-скоро бих убили Мурк, отколкото Драснянец. Белгарат кимна. Предай на съпруга си, че бих искал строго да контролира Анхек, продължи той. Анхек е прекрасен, но понякога е малко неустойчив. Родар е по-стабилен. Кажи му, че това, което искам на юг, е заблуда за отклоняване на вниманието, а не сериозна война. Понякога алорните се ентусиазират прекалено. Ще му кажа, обеща Порин. Кога тръгвате? Нека да оставим това загадка. Старият мъж отново погледна към стените в царската стая. Поне тази нощ ще останете, нали? Как бихме могли да откажем? Попита Силк заядливо. Кралица Порин го изгледа продължително. Мисля, че трябва да ти го кажа, рече тя много тихо. Майка ти е тук. Лицето на Силк пребледня. Тук, в двореца. Кралицата кимна. Тя е в западното крило. Дадох и апартамента до градината, която тя толкова много обича. Ръцете на Силк започнаха видимо да треперят и лицето му беше като изпепелено. От колко време е тук? Попита той напрегнато. От няколко седмици. Дойде, преди да се роди бебето. Как е тя? Все така, нежното гласче на кралицата заглъхна от тъга. Ще трябва да я видиш. Силк дълбоко поедах и изпъна рамене, а лицето му все още беше като поразено. Няма как да го избегна, каза той почти на себе си. Ще трябва да го преживея. Ще ме извините ли? Разбира се. Той се обърна и излезе от стаята с мрачно изражение. Той не обича ли майка си? Много я обича, отвърна кралицата. И заради това му е толкова трудно. Тя е сляпа, за щастие. За щастие ли?
Преди 20 години имаше чума в Западна Драсния, обясни Порин. Беше ужасна болест и оставяше отвратителни белези по лицата на оцелелите. Майката на принц Келдар беше една от най-красивите жени в Драсния. Ние скрихме истината от нея. Тя не осъзнава колко е обезобразена, или поне ние така си мислим. Срещите между Келдар и майка му са сърцераздирателни. По гласа му не може да се открие и намек от това, което вижда, на очите му. Тя млъкна. Понякога си мисля, че заради това той стои надалече от Драсния, добави тя. После си върна деловития вид. Ще позвъня за вечерята, каза тя, и за нещо за пиене. Келдар обикновено има нужда да пие след срещите с майка си. Мина повече от час, преди Силг да се върне. Веднага започна да пие. Пиеше освирепяло, като човек, който иска да изпадне в безсъзнание, колкото е възможно по-бързо. На Гарион тази вечер му беше страшно неудобно. Царица Порен се грижеше за малкия си син дори когато бдително наблюдаваше Силг. Белгарат стоеше безмълвно на стола си, а Силг продължаваше да пие. Най-накрая, като се престори, че е много изморен, Гарион отиде да си легне. До този момент той не си беше дал сметка колко много е зависел от Силг през тази година и половина, откакто го познава. Язвителният хумор и голямата самоувереност на малкия драснянец с лице на невестулка винаги го караха да му се доверява. Силг определено беше особняк. Той беше напрегнато човече, но неизменното му чувство за хумор и бързият му ум ги бяха измъквали от много неприятни ситуации. Сега обаче нямаше и следа от смеха и остроумието, дребният човек беше на ръба на нервен срив. Ужасяващата среща, към която отиваха, сега изглеждаше още по-рискована. Въпреки че Силг едва ли би могъл да му помогне, когато се изправи срещу Торак, Гарион разчиташе на приятеля си да го подкрепя през ужасните дни преди срещата. Сега дори това малко успокоение изчезна. Не можеше да заспи и се въртеше в леглото с часове. Най-накрая, към полунощ, той стана, наметна си мантията и се промъкна по чорапи, за да види дали приятелят му си е легнал. Силг все още пиеше. Още седеше на същия стол. Чашата му незабелязано се беше разляла, а той беше подпрял главата си с ръце, лактите му киснеха в локва бира. Недалече, с неразгадаемо изражение на лицето, седеше изморената, руса кралица на Драсния. Докато Гарион гледаше от вратата, приглушен звук дойде от към мястото, където седеше Силг. Внимателно, почти с нежност, царица Порен стана, приближи се до масата, хвана с ръце главата на Силг и я притисна към себе си. С отчаян плач Силг се сгуши в нея, хлипайки силно като наранено дете. Над треперещата глава на Силг кралица Порен погледна към Гарион. Изразът на лицето ясно показваше, че е наясно какво чувства Силг към нея. По лицето й беше изписано отчаяно състрадание към човека, когато обичаше, но не по начина, по който той би искал. А заедно с това, и дълбоко съчувствие за страданието, което му беше причинила срещата с майка му. Гарион и кралица Порен се гледаха мълчаливо. Думите бяха излишни. И двамата го разбираха. Когато най-накрая Порен заговори, тонът й беше очудващо хладен. Мисля, че е време да го сложиш да си ляга. След като вече може да плаче, значи най-лошото е минало. На следващата сутрин напуснаха двореца и се присъединиха към един отправил се на изток керван. Драснианската степ под Боктор беше истинска пустош. Керванския северен път се виеше през ниски, заоблени хълмчета покрити с оскъдна растителност. Въпреки че беше средата на пролетта, тревата беше изсъхнала, сякаш сезоните я бяха стъпкали. Вятърът, спускащ се от полярните ледове, все още миришеше на зима. Силг яздеше мълчаливо с поглед забит в земята, дали от мъка или заради последиците от бирата, Гарион не можа да разбере. Белгарат също мълчеше и тримата яздеха, като само звукът от звънчетата на мулета на драснианските търговци им правеше компания. Към обяд Силг се отърси и най-накрая се огледа наоколо, въпреки че очите му все още бяха кръвясали. Някой сети ли се да вземе нещо за пиене? Попита той. Не пи ли достатъчно с нощи? Отвърна Белгарат. То беше за забавление. Сега имам нужда от нещо лечебно. Като вода. Предложи Гарион. Гарион, аз съм жаден, а не мръсен. Ето ти. Белгарат подаде на нуждаещия се манерка с вино. Но не се престаравай. Имай ми доверие, каза Силг, като отпи голяма глътка. После потръпна от отвращение и направи физиономия. Откъде си го купил това?
Осведоми се той, има вкус на нещо, в което са варени стари обувки. Не е необходимо да го пиеш. Страхувам се, че е необходимо. Силк отпи още една глътка, след това запуши манерката и му я върна. Огледа пустинята през тях. Не се е променила много, отбеляза той. Драсния не е за препоръчване. Или е доста влажно, или е прекалено сухо. Потръпна от студения вятър. На някой от вас известно ли му е, че между нас и полюса няма нищо, което да спира вятъра, освен някой заблуден скитащ се северен елен? Гарион започна да се отпуска. Духовитите забележки и коментари на Силк започнаха да стават все повече и повече, докато яздеха този следобед. Когато керванът спря да пренощува, той вече си беше старият Силк.